Здравейте на всички! Благодаря ви, че се записахте за моята лекция Печат и предпечатна подготовка. Аз се казвам Анна Стоева и ще водя лекцията днес. Първо ще ви помоля да влезнете в сайта Slido и да въведете код PRINT. Там ще можете да задавате всякакви въпроси. И също искам да ми потвърдите, че в момента се чуваме и се виждаме и всичко е наред. Сега ще ви покажа как става влизането в Slido. Отивате в slido.do и където е полето за въвеждане на код, въвеждате код PRINT. Добър вечер, предполагам, че се чуваме и вече всичко е наред. Ще изчакам още някой да се включи. Всичко е точно. Добре, благодаря за обратната връзка. Първо ще кажа няколко думи за себе си, все пак да знаете кой е човека, който стои пред вас. Казвам се Анна Стоева и от 3-4 години вече, карам четвърта година, като графичен дизайнер. Работя в три фирми в момента, като се занимавам както с принт, така и с диджитал. Общо взето с всичко, което се наложи. Даже изкарах наскоро курс тук по After Effects. И скоро мисля да се насочвам и към motion дизайна. На екрана можете да видите мои контакти. Оставила съм LinkedIn, Instagram и имейл, като там съм най-активна и ако имате всякакви въпроси, по всяко време съм на линия и ще се радвам да ви отговоря. Било то за digital, за print, няма значение, за всичко свързано с графичен дизайн, съм на линия. За какво ще си говорим днес? Темите днес са разнообразни, всяка от тях е свързана с печата. Като ще започнем с това, трябва ли да избираме между диджитал и печат, какви са разликите между двете и трябва ли да се изпада в крайности. Също, какви видове печатни изделия има и какви са техните особености и характеристики, като създаваме един печатен файл. Ще минем и през служебните елементи, които помагат на печатарите да изкарат финалния продукт в добро качество. Ще обсъдим също довършителните операции, какво са те, за какво служат, дали оскъпяват и също ще говорим за предпечатната подготовка на даден PDF файл, какво трябва да проверим преди финално да изпратим файла на печатницата. Като за финал ще обсъдим най-масово използваните стилове за запазване на PDF файл, които няма значение дали се използват в Illustrator, в InDesign или в Photoshop. Можете да видите на линка, на слайда, извинявайте, два линка съм оставила, които са с речници и статии с терминология както на английски, така и на български. Защото не знам колко от вас работят с български фирми или с чуждестранни фирми и затова съм преценила, че ще има за всеки по нещо. Също съм извадила две книги, които лично на мен много ми помогнаха, когато започвах да се занимавам с печат. Книгата, която виждате вляво, е наръчник по предпечатна подготовка на Ивелин Михайлов. Тя е българска книга, може да я намерите общо взето навсякъде в интернет. Като интересното при нея е, че освен обичайните термини, съвети и реални примери, в тази книга има също добавени различни типове хартии и можете реално да усетите и да видите как изглежда всяка една хартия. Книгата, която виждате вдясно, е доста по-подробна, но за разлика от тази вляво, при нея примерите са по-скоро общо приети и не всички биха били валидни за България. Но ако единствено ви трябва терминология и съвети за печат, как да започнете, как да ценообразувате, коя дума какво означава, е напълно подходяща. Така, стигаме до първата точка от днешната лекция. Digital срещу печат. Това е вечният спор, вечното дерби в графичния дизайн. Дали печата умира, дали диджитал ще превземе всичко. Истината е, че зависи кого питате. Ако питате някой човек, който се занимава с диджитал, той ще каже, че диджитал е всичко, че е над печата, печат няма да има, че вече не се печатат така вестници и списания, че вече хората рециклират и така нататък. Но ако питате някой човек, който се занимава с печат, ще ви каже, че има толкова много спецификации и характеристики, че просто печатът няма как да изчезне и има продукти, които няма как да са изцяло диджитал. Всякакви опаковки, етикети и стикери, тези неща няма как да преминат в диджитал средата. Ще започна с най-основното, защото не знам кой от вас на какво ниво е и съм предвидила лекцията да бъде за всички.
Ще започнем с разликите между вектор и растер. Вектора е математическо изчисление, така да се каже. Вектора се използва в програми като Illustrator и InDesign, също се поддържа и в PDF файлове и представляват форми, създадени от различни точки, които без значение колко ги увеличаваме, тяхното качество няма да се загуби. Докато растера, най-просто казано, растера е снимка. Тоест, ако зумнем навътре, ако приближим, качеството ще се развали и трябва да внимаваме за това. Цветовите пространства. Цветовите пространства за екрани, за печат са много различни. RGB се използва за екраните, без значение дали са лаптопи, таблети, телевизори, телефони. RGB пространство поддържа доста по-наситени, по-ярки цветове, по-живи. И затова често имаме проблеми, когато не познаваме файловете за печат и не знаем как да ги нагласим. И след като отпечатаме нещо, което е по-тъмно, по-мътно и сивкаво, се чудим откъде идва проблема. Pantone цветовете. Pantone цветовете са най-вероятно нещо, което някой от вас не са чували. Те са специално забъркани цветове, които не могат да се направят от обикновеното цмик мастило. Цмик мастилото, т.е. цмик мастилата, са тези, които се използват за печат. Те състоят от циан, магента, жълто и черно, като при тях метода на получаване е чрез наслагване, докато при RGB цветовете за екран е чрез изваждане. При RGB, забравих да спомена, но цветовете са жълто, зелено и синьо. Какво всъщност са Pantone цветовете? За какво се използват, защо хората ги предпочитат и защо са по-скъпи? Това, което виждате на екрана, са приближени снимки на Pantone цвят в дясно и в ляво на цмик цвят. И двата цвята са лилаво, и двата цвята, ако са погледнати отдалече, ще са някакъв нюанс на лилавото. При цмика, за да напечатаме лилаво, печатният лист трябва да премине през всичките цветове. През циан, магента, жълто и черно. Докато при Pantone това е забъркан цвят, готов цвят и няма да се виждат така наречените точки, когато го гледаме отблизо. Pantone цвета също е по-подходящ, ако ще заливаме голяма площ. Например, ако искаме да направим някоя папка, няма да слагаме лилавото да е в цмик, защото на моменти може, т.е. на места може да видим как избива жълто или синьо, докато при Pantone цвета няма такава вероятност, няма тази опасност. Какво обаче се случва, ако сме имали за цел да напечатаме Pantone, но не сме си проверили хубаво файла и сме отпечатали цмик? Ами, отговорът е нещо много грозно. Да не казвам грозно, но нещо много различно и това не е това, което клиентът е очаквал. Pantone цветовете са създадени точно за цветове, които не могат да бъдат възпроизведени от цмик. Това са много ярки цветове, както виждате на примера с оранжевото и зеленото. Какво се случва, ако объркаме оранжевия Pantone и го отпечатаме в цмик? И какво се случва, ако объркаме зеления и го отпечатаме в цмик? Това са просто примери, с повечето Pantone се получава така. При някой не е толкова фатална разликата, но все пак съществува. Тук виждате реален пример от едната ми работа. На долния пример виждате каталог, който е отпечатан изцяло в Pantone, докато при горния дизайнера, не знаем кой е той, е объркал логото и не го е пуснал в Pantone. И разликата между цмик и Pantone е очевидна. На снимката не е чак толкова, но наживо още повече. Следващата тема, за която ще говорим, е композитното черно срещу 100% черното. За какво се използват, как се правят? Първо, преди да ви покажа за настройките в Illustrator, искам да погледнете пример на снимката. Това, което виждате, са две визитки, снимани отблизо, където логото на фирмата при лявата е отпечатано в 100% черно, а при дясната е отпечатано в цмик. При дясната можем да видим така нареченото наслагване на цветовете, защото, както вече ви казах, когато се печата печатния лист, той минава няколко пъти през машината, за да се напечатат отделните цветове. Не се печатат едновременно, а един по един. И съответно в случая е избило жълтото, като може да се случи да избие синьото или магентата, просто листа се приплъзва, няма как да е абсолютно перфектно и точно. Сега ще ви покажа в Illustrator как да си направите настройките. Отваряме Illustrator като за начало и само ще ми отнеме малко повече време, защото съм на нов компютър, да предупредя.
Добре, ще направя като за начало нов файл. Без значение дали е в милиметри, в сантиметри, няма значение и размера на файла. Просто си задаваме някакъв файл. Така. Проверяваме дали файла е в CMYK, защото CMYK е пространство за печат. И след това отиваме в... Момент. В Preferences и отваряме General настройките. Тук има безкрайно много настройки, но тези, които в момента ни интересуват, са тези за черния цвят, Appearance of Black. Когато го изберем, ни се показват тези две черни, които видяхте в презентацията. Лявото е 100% черното, как би изглеждало, а дясното е наситеното черно. Защо се използват тези настройки? Когато си правим един файл за печат и искаме да виждаме разликата между 100% черното и композитното черно, трябва да имаме видима разлика. Трудно можем да ги проверяваме едно по едно, кое е плътно черно и кое не. Съответно, за да виждаме разликата между тях, трябва да сменим настройките да ги показва релевантно. Ако ги сменим и сега си направим един квадрат или правоъгълник, няма значение. Само да проверим какво е. Ето това е 100% черно. Циан е на 0%, магента е на 0%, жълтото е на 0% и черното е на 100%. Правим си някакъв квадрат и той, както виждате, излиза по-сивкав. Докато ако повторим този същия квадрат, издърпа го с Alt, за да направя същата фигура. Ако направим някакво композитно черно, без значение от стойностите, можете да видите как то става по-тъмно. Ето така, ако се насложат едно върху друго, особено се вижда разликата. Докато ако тези настройки на Illustrator не са ни пуснати, двете щяха да изглеждат като напълно еднакви. А сега ясно се вижда разлика между тях. За какво реално ще ви послужи 100% черно? То най-често се използва при тънки елементи, като например баркодове и текстове. Баркодовете винаги трябва да бъдат в 100% черно, защото иначе четците не могат да засекат. И съответно цифрите, които се слагат под баркода, са сложени за магазинерите и касиерите, за да може, ако четеца по някаква причина не прочете баркода, да може да се въведат ръчно. Съответно и те трябва да бъдат ясно видими и да не се получава това преливане и размазване. Докато композитното черно е подходящо за всякакви обекти и фигури, които искаме да изпъкнат и да са по-видими. Защото, както виждате, то е доста по-тъмно от другото. Защото се наслагват различни проценти. Съответно, тук ако имаме, както преди малко показах с този квадрат, стойностите му са 40, 40, 40 и 100. Съответно, общото намастиляване на това място ще е 220. Докато при другото, съответно, 100% черно е 100% намастиляването. Какви са видовете печатни изделия и техните характеристики? Тук няма да говоря за абсолютно всички печатни изделия, защото няма да ни стигнат дори 10 семинара. Ще минем през най-основните. Също ще ви покажа какви са основните видове хартия, какви са разликите между брошура, диплана, листовка и флаер и има ли разлики, какво представлява печатната кола, какви са разликите между меката и твърдата корица, за какво се използва едната и за какво другата. Също ще научите какво означават тези сложни и на пръв поглед плашещи думи, като форзът, сласе и капитал банд. Първо ще преминем през основните видове хартия. Вестникарската хартия е първата от тях. Всички сте чували, всички сте виждали, всички сме виждали вестници и сме чели. Спецификациите при нея са, че тя е евтина, може да се печата в голям тираж, много бързо, много евтино и е много тънка. Тя е от 45 до 55 грама на квадратен метър. Хартиите се измерват на парче квадратен метър, колко би тежало парче метър на метър от тази хартия. Не се измерват на дебелини, а на грамаж. Следващата хартия е обемната хартия. Тя е от 50 до 90 грама на квадратен метър и обемната хартия се използва най-често за книги. Защо се използва точно обемна хартия? Ами, както виждате и на снимката, тя е с кремав цвят, по-бежав, по-екрил, всеки различно го вижда и го определя.
Но този цвят, едно, че е по-ефтин, второ, че щади очите. Не се препоръчва да се чете книга, която е с изцяло бели страници, защото след няколко часа ще се получат болки в очите, в главата, при някои хора, нали? Не при всички, но все пак. Обемната хартия също трябва да знаете, че може да достигне 85% белота. Няма как да е напълно бяла, винаги ще има някакъв по-тъмен оттенък в нея. Следващата хартия е офсетната хартия или така наречената хартия от принтер. Така може най-лесно да се ориентирате коя е офсетна, като тя има доста голям диапазон за грамажа от 50 до 350 грама на квадратен метър. Това, което трябва да знаете като цяло за печатните материали е, че можем да печатаме най-много върху 350 грамова хартия. По-дебела хартия не може да премине през машините. Ще ви покажа по-късно какво се прави, ако искаме да имаме по-дебело изделие. Следващата хартия, която ще покажа, на практика последната, е промазаната хартия, която отгоре върху себе си има един промазан слой, който помага да се защити изделието и също помага за по-висококачествения печат. Използва се най-често за каталози, за списания, където качеството на снимките и на текста е много по-голямо от това при вестниците и книгите. Кашираната хартия. Както преди малко споменах, максималната хартия, на която можете да печатате в печатница и като цяло навсякъде, е 350 грамовата. Това на снимката са две визитки взети заедно, като дясната, по-тънката, е 350 грамова хартия, докато лявата визитка е направена от две хартии по 300 грама, които са залепени заедно. Това се нарича каширана хартия. На практика минава единия лист, печата се, след това минава другия, двата заедно се залепят и след това се изрязват, за да получим финалното изделие. Кашираната хартия се използва най-често за по-луксозни изделия. Например, ако имаме двете визитки заедно, когато ги хванем двете, веднага усещаме коя е по-скъпата и по-хубавата, коя стои по-тежко, по-хубава в ръката. Сега ще ви разкажа малко за флаера. Флаера е наричан още листовка, противно на очакванията на повечето хора. Листовка не е това, което стои вътре в лекарствата, то е дипляна, но ще поговорим по-късно за дипляната. Листовката или флаера. Флаер е навлезнало повече като чуждица, за да не се обърква точно с листовките, които са по кутийките с лекарства. Характерното за флаера е, че той съдържа само най-важното в себе си. Обикновено имаме важен текст, който трябва да видим и да ни привлече вниманието, както и картинка. При флаера няма довършителни дейности, няма сгъване, няма лепене, не се добавя нищо. Целта на флаера е да се напечата в голям тираж и да излезе максимално евтино. За него може да се използва всякакъв тип хартия, като най-често се използва по-тъничка, за да излезе по-бюджетно. Също може да се печата както от едната, така и от двете страни. Следва дипляната. Дипляната, или наричана още диплянка, е печатно изделие, което е направено от надиплена хартия. Оттам идва и името. Дипляната представя повече информация от флаера, защото има флапове. Флапове се наричат крилцата, които се сгъват. За дипляната няма конкретен размер. Никой не е казал, че трябва да бъде точно А6-тичка или точно А4-ка. Дипляната може да е всякакъв размер, просто трябва да има сгъвка поне на едно място. Например, дипляна са картичките за рожден ден, всякакви поздравителни картички, всякакви рекламни материали, които виждате, които изглеждат по този начин. Те могат да имат и други сгъвания, вдясно виждате най-масовите. Следва брошурата. Брошурата е печатно изделие, което отново, както флаера, целта му е да бъде максимално евтино, максимално бързо да се направи и да е в голям тираж. Най-често. Брошурата състои от до 80 страници, като ето тук е закачена с две телчета, като тетрадка. Брошурите най-често се използват от супермаркети и вериги за техника, като целта им е да представят бърза информация. Нейната цел не е както при каталог, примерно, да си го запазим за дълго време, да си го разглеждаме и да минава от ръка в ръка. Брошурата хващаме, разлистваме набързо, виждаме кое ни е важно и после я изхвърляме. Сега идва по-интересната част. Кои са елементите на твърдата и на меката корица и как се създават файлове за корици? Това, което виждате вляво, е една твърда корица.
Като сега идва малко по-сложната част. Твърдата корица е съставена от мукава, което е дебел картон, около 2-3 мм, който се облича след това с самата корица и вътре след това се прикрепя тялото. Твърдата корица има някои специфични елементи. Например, това е облеклото. При меката корица няма облекло, имаме си просто корица и тяло. Също капитал банда е характерен за твърдата корица. Той представлява ето това малко парче плат, би трябвало да се вижда добре и при вас, който служи за скриване на лепилото и също за здравина. Като капитал банда може да се прави в различни цветове, за да отива на самия дизайн, което е един прекрасен ефект и много добре стои, когато искаме да съчетаем различни неща. Примерно на съседната книга, която виждате, това конче, с което си отбелязваме докъде сме стигнали, с което отбелязваме интересни неща, които са ни направили впечатление, както аз тук харесах строежа на Александър Невски. Това конче, връщица, панделка, всеки му казва различно, но по принцип се нарича ласе. И то се закача горе при капитал банда. Най-сложната част от твърдата корица е форзаца. Форзаца на практика са 8 страници, 4 са разположени отпред на изделието и 4 са разположени отзад. Съответно преди тялото, когато то започва и в края, когато свършва. Първата страница на форзаца на практика е залепена за мукавата. Идеята на форзаца е да държи здраво тялото, закачено за корицата, защото трябва да е здраво, корицата е тежка, тялото е тежко и ако няма форзац, няма как да се направи твърдата корица. Другото при форзаца е, че той скрива грозната част от твърдата корица. Защото както имаме твърдата корица, когато мукавата се облече, се залепя на практика облеклото. И за да не се виждат ръбчетата и грозното лепене, форзаца помагат да бъдат скрити и никой да не знае какво се случва отдолу и колко зле изглежда. Друг елемент на печатните издания, този път за всички печатни издания, които се състоят от много страници, това е колата. Колата с ударение на ОТО представлява няколко страници събрани заедно, като те могат да бъдат 8 или 16 и съответно тялото на една книга или на един каталог на списание, то се състои от различен брой коли. Важното при книгите и при списания каталози е, че общия брой на страниците трябва да бъде кратен на 4. Защото на практика един лист от колата, т.е. два листа, са скрепени заедно и са от 4 страници. Т.е. няма как да имаме примерно от колко да бъде? От 42 страници някой каталог или някое списание. Защото, както знаем от училище, ако откъснем просто случайен лист от едната страна на тетрадката, а не от средата, просто от другата ще изпадне. И затова винаги се добавят тези 4 страници. Тоест, затова винаги трябва да се дели на 4. На екрана виждате макет на твърда корица. Как изглежда самия макет и просто в него трябва да се добави дизайна. При създаването на корици е важно да знаем, че четвърта корица стои най-вляво. А за хората, които не знаят, четвърта корица е тази, която е отзад, на която има баркод, информация за автора или информация за книгата, цената и обикновено има някакви рецензии, ревюта на различни хора. До четвъртата корица, това е четвъртата, до нея е залепено гръбчето. На него отново има автора или името на книгата, или и двете, зависи с какво място разполагаме. Гръбчето може и да няма информация, ако е прекалено тъничко. Това, което виждате, е просто пример, който направих за днешния семинар. И на гръбчето също се поставя издателската къща. Точно до гръбчето е първата корица, която нали, е стандартната корица, която всички виждаме, където има грабваща картинка, името на автора, името на книгата и съответно ако е от някаква поредица. Отбелязано е тук с зелено местата, на които ще се сгъва този файл. Те се отбелязват със специален зелен пантон. Със всеки зелен пантон може, но по-нататък ще ви разкажа по-подробно за пантоните и използването им. Докато с червения отбелязваме къде ще бъде изрязан файла. Съответно, зоната между зеления и червения е зоната за обличане. Най-често тя е около 15 мм,
Но преди да подаваме файл за печат към някоя печатница, трябва да ги попитаме тях, ако могат да ни дадат макет, за да ни улеснят работата и да ни е по-спокойно, че няма да се обърка нещо и да знаем все пак кое къде ще бъде позиционирано. След зоната за обличане имаме така наречената раздувка или наживо. То обикновено е от 3 до 5 мм, известно е също като блит. Ако някой се чуди какво точно е тази раздувка и какво раздува. Това са едни допълнителни 3 до 5 мм от всяка страна, където трябва да ни излиза дизайна. Защото няма как дизайна ни да свършва там, където пада ножа. Защото може да се получи евентуално при плъзване на листа или просто ножа да падне малко по-накриво и дори да е с половин милиметър, ако искаме да отпечатаме, например, някоя тъмна черна книга и ножа съвсем лекичко се премести, ще излезе един тънък бял конец, който след това ще дразни много окото. И няма как да минем без наживо. Това важи за всички печатни материали. Супер обложка. Супер обложката е допълнителен ръкав, да се кажем, който минава както върху твърда, така и върху мека корица може да се добави. Супер обложката, различното от корицата е, че има два флапа отстрани, две крила, които могат да бъдат всякакъв размер. Те се завиват навътре да облекат корицата, да я предпазят, а също може да се използва и за да се добавят различни довършителни дейности и книгата да изпъкне сред останалите на рафта. За довършителните дейности обаче малко по-късно ще поговорим. Ето тук в ляво, малката картинка, можете да видите, това е всъщност макет на супер обложка. Като отново с зелено отбелязано къде ще се сгъват крилцата. А в дясно, голямото, което виждате, е макета за мека корица. Като с зелено отбелязано къде ще бъде гръбчето, с червено къде ще се изрязва. Разликата между макета за меката и твърдата корица е това, че при меката няма никакво обличане. Прави се дизайна, прави се файла и директно след това се изрязва, не се лепи и не се прави нищо. Самата корица се закрепя към тялото. И както споменах, блида на живото трябва да присъства винаги и да е от 3 до 5 мм. Тук съм го отбелязала с черна пунктирна линия, за да се види. Иначе след това, по-късно, ще ви покажа в Illustrator или InDesign как се прави по принцип блида. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете сега. Аз през това време ще отворя в слайдо да видя, ако някой е задавал въпроси. Има доста. Възможно ли е да се създаде каширана хартия от повече от два слоя? Първо отговарям на този въпрос, защото това е интересен въпрос. Може да се създаде от повече от два слоя. Имахме случай в работата миналата година, мисля, че беше, където от една кремава хартия, крими хартия, сложихме кремовата хартия, още една кремова хартия и между двата слоя кремова хартия добавихме лилава. И когато се погледне визитката отстрани, се придава един много тънък, но много красив детайл с лилава хартия по средата. Може да се добавят повече от два слоя, но съответно това оскъпява. Логично е. Какво е най-доброто съотношение за композитното черно? Може ли да е всички стойности да са 100? Ами на практика няма как всички стойности да са 100. При композитното черно това, което е валидно, е, че общия брой, то като цяло и запечата, общия брой на циан, магента, жълто и черно, общо намастиляване се казва, не трябва да надвишава 318-320%. Защото ако се напечата, както тук сте показали в примера, всичко да е 100, това мастило ще остане като един лепкав слой и няма да изсъхне. Няма абсолютно никакъв шанс да изсъхне и примерно ако е книга и се затвори, и си остава така, отпечатва се, прозира, няма как да се получи. Това после ще ви го покажа в проверката на файлове, как се проверява на мастиляването. Но иначе за композитното черно може първоначалните стойности на циан, магента и жълто да са всякакви. Най-стандартното е с 40, 40 и 40. Важното е общия им брой да не преминава 320%. Има ли приет стандарт за оттенъка на обемната хартия при книгите или той се определя по желание от печатницата? Обикновено клиента казва, искам по-бяла хартия, искам по-жълта хартия, но тази, която е по-бяла, идва по-скъпа. Това е характерното.
няма прият стандарт. Ако погледнете, ако имате по-голяма библиотека и погледнете книгите отгоре, те ще са в различни оттенъци. Няма да са абсолютно всичките еднакви. Ще поговорим ли за широко форматно принтиране? Ами не съм го предвидила за днешната лекция. Стават прекалено много неща. Иначе исках да включа и широко форматното принтиране и брандирането на автомобили също е много интересно. Но на този етап няма да го има. Ако по-нататък има други семинари или лекции, със сигурност ще се обхване. Ако няма други въпроси, ще продължим нататък. Пропуснах един всъщност. Каква хартия се използва най-масово за супер обложки? Няма зададен стандарт каква да е хартията, но най-често се използва гланцирана хартия, за да привлече вниманието. Защото ако е просто някаква скучна нормална хартия, никой няма да я обърне внимание, ще се изтърка, ще се захъби. Най-масово е гланцирана, като тя беше показана... Аз по-натам имам друга снимка на тази книга, ще я видите. Ще продължим нататък. Служебните елементи. Служебните елементи за графичен дизайнер, който не се е занимавал досега с печат, са нещо много страшно и много опасно и се избягват на всяка цена. Но служебните елементи са тези елементи, които помагат на печатаря да направи перфектното изделие, помагат му да си направи предпечатната подготовка и печата да протече без проблем. Служебните елементи са пасери, скали, ножове и грайфер. Това, което искам сега да кажа е, че грайфера е тази зона от листа, върху която не се печата. Ако имаме печатен лист, той е голям лист, има различни размери, но колкото и да е голям, примерно ако имаме лист, който е 70 на 100 см, няма как от край до край плътно до ръбчето всичко да е отпечатано. Обикновено зоната на грайфера е сантиметър, сантиметър и половина и тази зона се захваща от машината и придърпва листа да се движи по-нататък в печатния процес. Тук съм приготвила една примерна визитка, реална визитка, просто с премахната лична информация, където съм добавила тези служебни елементи, за да мога да ви ги обясня по-нагледно. Това, което се вижда, тези чертички долу, всъщност във всеки ъгъл, това са ножовете. Ножовете, както е логично и сигурно се досещате, показват откъде ще бъде изрязан файла, къде ще мине ножа. И в случая имаме визитка, която е с правоъгълна форма, а всички продукти, които са с правоъгълна и квадратна форма, се изрязват на прав нож. Съответно ще мине под права линия нож да я обреже от всякъде. И това, което трябва да знаете е, че не се печата една визитка на един лист. Те се нареждат една до друга в голям лист, но от гледна точка на обикновен графичен дизайнер, т.е. на... не трябваше да прозвучи грубо, не на обикновен, но просто на графичен дизайнер, не се изисква да се приготвя файла с печатния лист и да се нареждат вътре визитките. Това най-често се прави от предпечатарите в печатницата. Или ако случайно те го изискват от вас, за което се съмнявам, ще кажат как да бъдат наредени в колко голям лист. Защото най-често графичен дизайнер, който прави тези файлове, не знае върху колко голям печатен лист ще се правят. Обясних за ножовете. Както можете да видите, извън зоната за изрязване са поставени всички елементи. Нищо не влиза вътре в дизайна, колкото и да изглежда точно обратното на пръв поглед, ако някой не се е занимавал с печат. Така, следващото са пасерите. Пасерите са тези малки мишенки, които се разполагат в края на листа и служат за ориентир на печатаря дали има някакъв гаф с листа. Дали се е получило някакво приплъзване, когато той е минавал през печатната машина. Защото печатаря не гледа дизайна, не го интересува това, той няма как да знае вие какво сте искали да отпечатате и няма да сравнява сега тук по тази снимчица дали нещо не е мръднало. Вдясно виждате, това са ненапаснатите пасери. Съответно, когато печатаря вземе печатния лист и види, че има нещо, което е мръднато, това значи, че е фира. Ще се бракува този печатен лист. Ако всичко е наред, те изглеждат, въпреки че са няколко сложени едно върху друго, изглеждат се едно си едно, както тук го виждате. Следващото са скалите. Скалите обикновено не се добавят от графичните дизайнери. Ще ви покажа по-късно как се добавят всичките елементи. Но скалите не се добавят от графичните дизайнери. Те служат на печатарите да могат да си настройват машините, да определят намастиляването.
Ако им потрябва, те ще кажат или сами ще си ги сложат. Няма страшно. Аз в началото имах голям проблем с това и се чудех сега да слагам ли пасери, да слагам ли скали и какво да сложа. Най-важното е да има носчета, да знаят къде се реже и какво се случва, да има наживо. Останалото или ще ви кажат, моля те, сложи това, или просто те ще си го добавят сами, ако имат нужда от него. Тук идва по-интересната част – довършителните дейности. Довършителните дейности са много на брой, наистина много. Изброила съм най-масовите. Това са преге, штанцоване, топъл печат, частичен лак, ламиниране, обемен лак, биговане, те са безкрайен списък, но ще ги обясня от тук от там. Първо започвам с надпечатния лак. Надпечатния лак е... Как да ви го обясня? Както е машината за печат, в нея се добавят на отделни слотове мастилата. Съответно циан, магента, жълто и черно. Освен това има два допълнителни слота, където може да се добави надпечатния лак. Той буквално представлява лак, който се нанася върху отпечатаното изделие. Добавя се като следващо мастило на машината, което го казах, и неговата задача е да предпазва. От какво да предпазва? Да не се нажули дадено изделие, да се запазят цветовете, да не се наранява и да издържи по-дълго във времето. Това, което хората често бъркат, е, че при надпечатния лак, когато кажете на някой клиент, нали, че трябва да му се добави надпечатен лак, и той казва, ама не, аз не искам да е гланцово, не искам да се забелязва, не искам да ми се удебелява хартията. Но на практика надпечатния лак е невидим за простото око. Няма как, като видим дадено изделие, да си кажем, о, това е с надпечатен лак, това бляска в гланц, то не е хубаво. И тук съм ви дала един пример с моя прекрасен компютър. И това какво се случва, ако имаме и ако нямаме надпечатан лак. Тук няма никакви скрити реклами, просто това си е моето изявяване върху компютъра. Можете да видите върху някои стикери, как няма никакви следи от употреба, така да се каже. Издържали са във времето, повечето от тях са на по 2-3 години. Докато има други, които са доста избледнели, избелели, така да се каже... И живяли са си живота и е време да се махнат, но просто не мога да ги махна. И да, важно е да знаем какъв файл искаме да приготвим, за да може да издържи във времето, защото такива изтърквания не правят добро впечатление, когато започнат да се случват. Следващото, за което ще си говорим, е UV лакът. Така е по-добре. А това в дясно, което виждате, да се върна към малко по-предишна тема, това са две визитки, които направих преди известно време, няколко месеца може би. Като горната е тази, която ви я показах, че е просто 350 грамовата, а долната е тази с кашираните хартии. И идеята на клиента беше едната да е по-обикновена, другата да е по-луксозен вариант. Съответно, върху по-луксозния вариант има и добавен UV лак. UV лакът е измислен, създаден през 60-те години на миналия век. Това, което искам да уточня и да кажа, е, че можете да срещнете UV лака под много наименования. Наистина много. Аз когато започнах работа като нещо като графичен дизайнер, предпочитар, да, човек за всичко, чувак само, трябва да направиш един файл с UV лак. Трябва да направиш един файл с частичен лак. И един файл с обемен лак. И това го чувам, нали, в рамките на няколко дни. Си викам, това сега едно и също ли е, различно ли е, какво да правя. И съответно търсех в Google разлики между UV лак, обемен лак, частичен лак, лак като цяло, какво е лака, и се чудех какво се случва. Но на практика ще ви спестя мъките, едно и също е. Характерното за този UV лак, ето тук можете да го видите на логото и на сайта, UV лакът не трябва да се прилага на прекалено тънки елементи. Едно, че може да се накъса, така да се каже, да не се получи хубаво. И второто е, че много трудно могат да се напаснат тънките елементи. Хубаво е, когато се използва UV лак, той да залива някаква конкретна форма. Да не е, нали, няма да заливаме един цял текст, всяка буквичка, тъничкото елементче с UV лак, а да заливаме само нещо, върху което искаме да акцентираме. Може да е снимка, може да е лого, нечие име, ако е по-важно.
сайт, както в случая и на сайта има, въпреки че се вижда повече на логото. Също overlock-ът не е хубаво да се слага където ще се реже файла и където ще се сгъва. Биговането е вид сгъване, но ако някой печатар слуша, не съм го казала. Биговането не е сгъване. Затова ще разберете малко по-късно защо го казвам. Но защо не се слага overlock-ът на края на изделието и където има сгъвки? Примерно на някоя поздравителна картичка по средата да сложим overlock. Ако се добави и след това това изделие се сгъва и се разгъва и се сгъва и се разгъва, то по някое време ще се напука. И ще почне да се лющи, точно както лака при момичетата. Знаете как и колко е неприятно. На практика тук ситуацията е същата. Имаме един прозрачен слой, който си го нанасяме отгоре, да е по-бляскавко, да е по-хубаво, да привлича вниманието. И ако го добавим на място, където се изрязва или се сгъва, то почва така да се полулющва. UV лакът е най-общото наименование, което може да се използва за лака. Под UV лак се разбира и плосък, и изпъкнал. Така че, когато пускаме запитване към дадена печатница и когато си приготвяме файла, можем да уточняваме. Т.е. трябва ние да знаем какво искаме. Дали искаме плосък лак, който се забелязва само на определена светлина, или искаме, когато го хванем това изделие, в случая визитката, просто да го усетим в ръката, този лак. Ламинирането е следващата довършителна дейност. Ламинирането, предполагам всички знаете, то е добавяне просто на един допълнителен прозрачен слой, специално фолио, върху повърхността на изделието, като целта му е да защитава от външни въздействия. Ламинирането, за разлика от надпечатния лак, който споменахме тук преди малко, ламинирането се забелязва. Не, нали, ако го гледа някой човек, който не се занимава с печат или с графичен дизайн, може и да не обърне внимание, но ако сте професионалисти и сме професионалисти в тази сфера, ще го забележим. Ламинирането е по-надежната алтернатива от надпечатния лак, защото при ламинирането, дори да си залеем с кафе или с вода някой напечатан лист, може да се ламинира всичко, затова не уточнявам. Просто избърсваме, поливаме, изтръскваме и всичко е готово и чистичко. Вероятно сте виждали в някои заведения използват и ламинирани менюта. Накрая поръбчетата се понащърбва при прекалената употреба, разслоява се, но при качествена направа в печатница не се получава това. Това искам да го уточня и да го знаете. Идва интересната част. Штанцоването. Штанцоването на практика означава изрязване по штанцформа. А какво е штанцформата? Штанцформата е една матрица. Тук виждате две сложени една под друга. Като това е форма за някаква кутийка. И буквално минава печатния лист през машината и тази штанцформа удри отгоре, за да може да се изреже даденото изделие по специална форма. Кога се използва всъщност штанцформата? Използва се, когато искаме да изрежем нещо в конкретна форма, която е различна от правоъгълник и квадрат. Преди малко ви споменах, с правия нож режем единствено правоъгълни и квадратни форми, докато ако си направим наша штанца, можем да си изрежем абсолютно всичко във всякаква форма. Естествено, не можем свръхтънки елементи от по 1 мм да изрязваме, но е подходяща за изрязването на всякакви опаковки. Всичките кутийки, които виждаме, те са направени по штанц форма. Също пъзелите се правят по штанц форма. Това е интересно нещо, но пъзела е направена от мукава, която отгоре има залепен напечатан лист и просто минава една штанца и удря тази мукава от това напечатано изделие и то съответно си става на парченца. Изглежда по същия начин. Когато аз започнах да се занимавам с графичен дизайн и чувах от тук, от там штанца, бик и всякакви такива непознати думи, аз викам, аз трябва да си го обясня по някакъв по-лесен начин. Прекалено ми е сложно, аз бях първи курс, първи семестър и дочувам някакви думи като матрици, като штанци, такова се плаша и се скривам в някой ъгълче. И затова просто търся винаги най-лесното решение и най-подходящия начин да си обясня професионални термини с примери от реалния живот. На практика какво е щанцата? Щанцата е една форма за бисквитки.
колкото и странно да звучи, просто тестото ни е напечатания лист, а формата за бисквитки е щанцата. Съответно, ние удряме с тази щанца, с тази специфична форма за бисквитки, както виждате, има различни форми, и получаваме това, което ни трябва. Докато, например, с ножа за пица, може да го сравним с правия нож. Аз много обичам да си похапвам и затова използвам такива примери. Ай, малко е време за вечеря. Но с правия нож, като например ножа за пица, можем да изрязваме само напред, настрани, нали, под правия гли, под 90 градуса. Та, ако някой ви пита какво е щанца, е тук в главата, трябва да е тази картинка с бисквитките. И так му скоро наближава Коледа, така че ще е добър пример. Продължаваме към биговането. Биговането е подобен процес на щанцоването, ама не баш. То се прави с тъп нож, което, ако някой го чува за пръв път, ще му прозвучи много глупаво. Защо, нали, някой да прави нещо с тъп нож? Къде е логиката? Какво се случва? Но тъпия нож е все едно, буквално да го вземем ножа наобратно и да ударим по печатния лист. Идеята му е просто да маркира, да покаже къде ще се сгъва това, къде ще се прегъва това изделие. Като, за пример, може да се използва всичко. Всичките кутийки имат бигове по ъглите, по капачетата. Също поздравителните картички, те също са биговани, за да може лесно да се отваря и да се затваря. Както тук е описано, то помага за лесното прегъване на изделието. Може да се използва абсолютно всичко, дори за папките, които получаваме от застрахователи или от лекари, или всички тънички папки, които, нали, не говорим за тези огромните класиори, които стоят зад всеки стол в всеки офис, а за тези стандартни папки, които просто целта им е да приберат по няколко листчета вътре. При биговането биговането трябва да се прави на по-плътна хартия. Препоръчително е от 150-170 грама нагоре, като съм сложила горната граница. За мен по-добре от 170 грама нагоре да се прави. Просто по-тънките листа, те няма как да се биговат. Те просто се сгъват. А сгъването е окончателен процес. Сгъваме го и е до там. Например, дипляните, за които споменах по-рано, те се сгъват. Тоест ние го получаваме вече в сгънат вид. Това е разликата. Докато при бига можем да си го сгъваме, разгъваме, да го правим каквото искаме. То е маркирано къде трябва да се случи това действие. И това, с което опитах да се пошегувам преди малко, но надали ми се е получило. Има разлика между сгъване и биговане. Не дейте никога да казвате на печатар, че сгъване и биговане е едно и също. Никога. Или поне ако го казвате, вие сте много смели хора и трябва да се защитавате с нещо. Както обясних, сгъването е окончателният процес, когато нещо така хубаво е натиснато и е сгънато. И сгъването може да се прави и на ръка. Не е задължително да е на машина. Докато биговането е просто удрянето с правия нож. Това, което виждате в дясно, е снимано отблизо супер обложката от преди малко. И на нея е използвано преге. Прегето звучи малко така странно и смешно на първо чуване, но прегето добавя обемност на хартията. То на практика е една матрица, представете си го тип печат. Той просто удря печатния лист. И съответно, в зависимост от това от коя страна на печатния лист удряме, се получава или изпъкнало преге, както е тук на снимката, или прегето може да е вдобното. Това, което трябва да знаете за прегето, е, че не всяка хартия е подходяща. Нали, не трябва сега на всичко, което си харесваме, да казваме искам преге, ще стане много красиво, много ефектно. Определено не. Не всяка хартия е подходяща и за да ви спестя мъките и да не го разбирате по трудния начин, най-добре е да се консултирате с печатница, когато сте избрали дадена хартия, ако искате преге, дали тази хартия е подходяща. Защото където са изпъкналите или вдъмните елементи, ако хартията е прекалено тънка или прекалено дебела, може да се получи едно много неприятно накъсване, скъсване на хартията, когато самата матрица удря листа, го натиска до толкова, че той се къса. И затова е най-добре да се консултирате, ако те ви кажат, че може, действате. Ако кажат, че не може, съответно, избирате друга довършителна дейност, която би ви свършила работа в случая. Топъл печат. Топлият печат е една от любимите ми неща, любимата ми довършителна дейност, може би. Може би, защото си имам много любимци. Няма как да си избереш любимо дете или любим родител, не можеш да си избереш и любима довършителна дейност. Но да ви разкажа все пак за топлия печат.
Той се използва за акцентиране. Като това, което виждате в дясно на снимката, са кутийки за парфюми. Съответно, кутийките не са сгънати, а са така, както ги получаваме след като е напечатан файла. Те имат топъл печат, като топлия печат се добавя чрез едно специално фолио, декоративно фолио, което се натиска с помощта на матрицата, за която говорихме преди малко. И тя по този начин просто го натиска и го залепя. Топлия печат също малко може да наподобява напреге в дадени моменти, зависи колко силно матрицата е натиснала печатния лист. Ако видим на живо някой готово изделие, което е с топъл печат, може да се види как там, където минава самия топъл печат, е леко по-вдлъбнато. Понякога е доста по-вдлъбнато, но най-лесният начин да разберем дали говорим за преги или за топъл печат, защото може и да са комбинирани, никой не е казал ползвай само това или само това. Може в дадено изделие да имаме комбинация от няколко довършителни, че и те да съвпадат на едно място. Но най-лесният начин да проверим дали е топъл печат или е преги или е микс е когато погледнем от другата страна. В случая с тази супер обложка, ако погледнем от задната й страна, ще видим, че е вдлъбнато, защото от тази страна е изпъкнало. Докато при топлия печат може леко да се усети напипане и да се види с просто око, че е леко вдлъбнато, но от другата страна няма да се личи изобщо. Оставила съм по-масов пример за топъл печат. Най-често се прави в злато и сребро. Те се поддържат и най-много от печатниците, но топлия печат може да бъде всякакъв цвят. Така, миналата седмица мисля, че беше, направихме много красиви кутийки за свещи, които бяха с синьо-зелен топъл печат и стои много ефектно. Много добър довършителен детайл е това. И определено повече бихме обърнали внимание, ако имаме две кутийки. Ако едната има топъл печат, а другата няма, ще отидем директно като някакви светулки при бляскавото и ще го разглеждаме него и ще ни грабне окото. Нормално е, няма какво да се лъжим, всеки отива към по-интересното и по-бляскавкото. Ще погледна сега дали има нови въпроси или ако имате въпроси, за които сега се сещате, също можете да ги задавате. Отново да напомня, кода за слайдо е print. Така че първият въпрос е откъде могат да се намерят щанцформи. Щанцформите се поръчват в печатниците. Като да спомена нещо за щанцформите, което пропуснаха, е важно. Когато сме решили да правим даден продукт, примерно дадена кутийка, ние като дизайнери можем да си я начертаем, но за най-сигурно, преди да поръчаме щанците и преди да започнем с голямото производство, нали, да минават хилядите кутийки да се сглобят, хубаво препоръчително е да се пусне изрязване с лазер. Малко извън темата, но ще се върна. Ако искаме да сме сигурни, че кутийката, която сме начертали, реално може да се сгъне и да се направи, е по-добре да се пусне лазер на бяла мостра. Бяла мостра е просто самата бяла хартия, нали, да се направи на това, което искаме да получим. То бяла мостра може да се прави на всичко, но в случая можем да си направим кутийка. Или другия вариант е в домашни условия да си направим. Няма нищо срамно и лошо в това, както и да си сгъваме диплян и да видим кое като се отвори, къде ще се пада. Нормално е като видим, примерно, картите. Картите за различните градове, области. Те са на практика една огромна дипляна. И няма как ние като видим огромния файл, който е на една страница, да знаем точно като се сгъне, кое ще е корицата, кое ще е обърнато нагоре с главата, кое е надолу с главата. И затова е хубаво да си направим едно макетче. Но щанцформите, като пускаме запитването, и нали, се добавя колко би ни струвало да се направи тази щанцформа. Обикновено зависи колко е голяма, но мога да стигнат от 50-тина до няколко стотин лева, зависи колко е и сложна все пак, защото едно ще е да имаме щанцформа на кръгче, друго ще е на някаква кутийка, която се сгъва във формата на 10-ъгълник, примерно. Но от печатницата, хората, които са от търговския отдел, веднага ще се отзоват и ще помогнат. Технологията по ламиниране в печатарството същата ли е като тази за ламиниране на документи и прочие? Не е точно същата, защото когато в една печатница се ламинира дадения файл,
има голяма разлика между файла от печатницата и файла в къщи или в офиса. Защото когато ламинираме, аз тук май нямам лист да ви покажа, но когато ламинираме в домашни условия, винаги има един тънък кант, който е по ръбовете на въпросния лист или документ, който печата, който ламинираме. И няма как да го изрежем да е плътно. В смисъл, ламината и хартията и всичко да свършва до там. Винаги има един ръб, който е само с ламинираната зона. Докато когато се прави файл в печатница, ламинирането се прилага по друга технология и се изрязва точно. И единственият начин да разбереш, че има ламиниране е ако леко тръгнеш да скъсваш някое ръбче, тогава слоя, който е ламинат, ще започне да се отделя. Има ли горна граница за дебелина, която може да се бигова? Не, важното е да спазим долната, като максимума на печатния лист е 350 грама. Така че повече от това няма накъде. Има въпрос кога се качва запис от семинара. Обикновено, доколкото съм забелязала от моя опит с софтуни, защото съм завършила тук 3 курса, като никой не съм гледала на живо, всичко е било на запис, на следващия ден ги качват нещата. Би трябвало утре да е излезнало. Все пак, не разчитайте на мен, но доколкото знам, излиза на следващия ден. Може ли да споделите мнение за добри печатници в София? Това е доста сложен въпрос, защото всяка печатница е специфично създадено нещо. Мога да препоръчам една за голям тираж, мога да препоръчам друга за широкоформатни неща, мога да препоръчам трета, която е за малък тираж, за правене на мостри, за правене на някакви дребни неща, като визитки. Също мога да препоръчам пък коренно различна печатница, ако искаме да си направим, примерно, голям дисплей, на който да стои даден продукт. Много, много е специфично. Не мога да дам точен отговор тук. Кой беше най-трудният аспект от работата за научаване? Ами най-трудното определено, на мен поне лично, ми беше да работя с много проекти едновременно. Защото трябва да се следи файла изпратен ли е на клиента, той потвърдил ли е, пуснат ли е в печатница, ама правилният файл ли е в печатницата, от печатницата казват нещо не е наред, след това трябва този файл да се вземе, да се прати обратно към клиента и един безкрайен кръговрат. За мен най-трудното беше да свикна да жонглирам с много неща едновременно. И да, най-трудното също беше в началото, когато трябваше да свикна, че тези неща се печатат. Защото работя по принцип и като social media дизайнер и там ако нещо по някаква причина се е оплескало, изтриваме го от Facebook, изтриваме го от Instagram, преправя се набързо за 5 минути, качва се наново, имала съм такива случаи, сега работя и с Happy, забелязват, че някакъв дребен детайл не им харесва в сторито, изтриват го, казват оправи го, оправям го, те го качват. Но в печата е малко по-забавно. Иронично казано е забавно, защото когато имаш отпечатани примерно 10 000 каталога и нещо не е наред, тогава просто сърцето се свива, почва да идват топлите и студените вълни и се молиш да не те уволнят. Но не, в фатални случаи чак толкова не е имало. Най-трудното зависи все пак на какво ниво си, с какво се занимаваш. За един най-трудното е това да запомни, че трябва да си прави файла в ЦМИК. Имах примерно една колежка, която забравяше, че трябва да запазва изображенията с високо качество и получавах файла и ми казва, нали, провери ми дали всичко ми е наред с файла. И тя е пуснала настройките на изображенията на минимум, което не е препоръчително за печат. За печат трябва да е максимално хубаво и качествено едно изображение. Да видя само... Добре, тук нагоре ги минах всичките. Когато правиш първата си корица на книга, какво е най-добре да знаеш? В печатницата ли трябва да отидеш и там да ти помогнат? Ами, най-добре е да се знае, че първо файла трябва да е в ЦМИК, задължително. Трябва да е с високо качество. Трябва да се проверяват, ако има такива текстове, които са обикновени, нали, текстове от наборно поле, не броим заглавието и автора. Но ако има такива текстове да са в 100% черно, трябва да се знае, нали, да има наживо. Също трябва да се добавят нощчетата. Ще покажа после в Illustrator, примерно, как се прави това. Но това, което е най-препоръчително и което аз правя, когато не съм сигурна, е просто да се помоли печатницата.
Защото да, знам, че гръбчето ми ще е горе-долу толкова, обличането толкова, обаче когато се погледне цялостния макет, примерно на твърдата корица, винаги може нещо някъде да е разместено. И единия вариант е да се помоли печатницата да дадат макет. И те представят подобен файл на този. Всяка печатница си ги прави различно. Една печатница, с която работим от работата, ги изпраща като екселски таблици. И съответно ти пишат с стрелкички. Гръбчето е толкова. Обличането толкова. На живото толкова. Обясняват. От тук до тук, нали, цялото ще е толкова. От тук до тук ще е толкова. И ти отиваш и си правиш файла. Нали, в която програма си го правиш. Може да е Photoshop, InDesign, само InDesign, Illustrator, в всичко. Нали, може и да е в други програми, аз просто тези ги ползвам основно. Но най-сигурното е да се помоли за макетче. Или дори да не е макет, те ще кажат, гръбчето ти, нали, спрямо хартията, спрямо страниците и тялото, което си заявил, то ще бъде точно 8,8 мм. И когато ти кажат, гръбчето ще бъде 8,8 мм, трябва да е абсолютно точно. Дори за 1 мм може да се случи да върнат файл. Което не е фатално, просто малко би забавило работата и излишна занимавка. Но да, основно трябва да се знае, че трябва да има наживо, трябва да има нощчета или отбелязано с червен пантон, къде ще се изреже. И трябва да се знае, че гръбчето ще бъде напаснато. А, и искам да кажа още нещо важно, което не го споменах. Ето тук може да се види при твърдата корица, то важи и за меката, но има една мъртва зона, се нарича, която е до гръбчето. Обикновено тя е 5-7 мм, но за всеки случай аз си оставям 1 см от нея. Никаква важна информация не се поставя плътно до гръбчето, защото при книгите, които са с твърда корица, това е една зона, която е просто изкривена. Защото мукавата на твърдата корица на практика е съставена от три парчета. И има една празна зона, дупка, мъртва зона. Там е важно да не се поставя никаква ценна информация. Нали? Там може да минава фонче, картинка, нещо, но да не минава текст, който ще се чете примерно от край до край. И също като се прави файл за корица, ако е за твърда корица, трябва да се предвиди дебелината на мукавата. Защото не трябва дизайна да влиза и в нея. Тя обикновено е 2-3 мм, но все пак 2-3 са си важни също. А и също при меката корица, май нямах снимка обаче на книга с мека корица тук. Но добре, ще покажа просто по примера. Когато имаме книгата с мека корица, тук където се пада мъртвата зона при твърдата корица, при меката корица пада един бик. Който ако хванете сега една книга с мека корица и тръгнете да отваряте, ще видите как корицата се отваря по точно определен начин. Точно това е бига, да ти покаже къде трябва да се сгъне, нали, да не се разгъва до край или не както трябва и нещо да се прокъса. Само секунда да върна където бяхме. Да, иначе в печатницата хората са много мили. Слуховете, че графичният дизайнер и предпечатаря са в най-голямата война, която може света да си представи. По-добре е винаги да попиташ, нали, може ли да ми кажете размера на гръбчето, може ли да ми потвърдите, че, нали, дизайна, който изпращам, ще е окей, че няма да има проблеми. Обикновено хората са мили и отговарят, ако има някакъв проблем, защото най-малкото, ако изпратиш файл към печатница и те просто го напечатат и нещо не е наред, след това ти ще си човека, който ще отида да се разправя с тях, да мрънка, защо не ми казахте, защо не го щяхме да го оправим и всякакви такива неща. Така че и те си спестяват мъките, и ти си спестяваш мъките и няма излишна загуба на време и на пари. Най-трудно е самото гласение на файловете за печат. Ами да, също, но и доста трудно е да се провери абсолютно всичко. Защото то не е като в RGB-то да го погледнеш така и си кажеш, чудно е, визуално е супер, изпращам го. При файловете за печат то не е наживо, 100% черно, векторни баркодове, всичко да е с хубава резолюция, всичко да е абсолютно точния размер. Просто са много неща и се натрупват и човек, който няма навика е по-добре, благодаря за милия отговор, сега го видях, по-добре да си ги записва тези неща. Аз когато започнах работа във фирмата, в която сега работя основно, в една тетрадка просто си бях написала.
преди да изпратя файла за печат, да проверя. Две точки. И на всеки ред си отбелязвах. Има ли наживо? Всичко ли е цмик? Ако има пантони по договор, спазени ли са пантоните, примерно? Текстовете в 100% черно ли са? Дали някоя информация не излиза извън важното поле? Защото, примерно, като пускаме един файл за печат, сега ще дам някой пример. Но, нали, все едно какво показвам, но ясно е, че не трябва, нали, дизайнът и важната информация да ти е примерно на 1 мм от ножа. Като общо прието правило е от 3 до 5 мм навътре да се създава една безопасна зона. Или ако някой от вас използват InDesign, примерно, това са така наречените margins, тези полета, които показват къде е хубаво да ти стои информацията. Да не мърда оттам, да не излиза, защото, както казах, ножа може да мине малко по-накриво и да отреже точно където не трябва да се реже. Хубаво е да се избягват тези неща. Какво се случва с копията, които са в IRA? Това е един много забавен въпрос и сега ще кажа. Много зависи каква е фирата, какво се е случило. Има случаи, в които някои неща не могат да бъдат използвани. Например, миналата година имахме случаи, в който правим стенни календари. И те, нали, се разлистват. На спирала са закачени, се разлистват. И кой внимава, кой не внимава. Отпечатницата бяха направили картинката на календара с главата надолу, закачена долу за календарното тяло. И в случая мислихме варианти. Тоест, търговският отдел мисли варианти, аз само слушах и давах акъл. Но мислеха се варианти, нали, да се изреже от спиралата, да се обърне наобратно, да се закачи наново, точно за да се махне, за да няма тази фира. Защото така и печатницата ще загуби пари, и на клиента стоката много ще се забави, ако се препечатва. И да, не можахме тогава май да го измислим. И ако е някаква голяма фатална грешка, просто трябва да се препечата. Няма какво да се случи. Но, например, имах един случай в работата миналата година, мисля, че беше, или началото на тази година, където много набързо трябваше да сменя едни текстове в каталог за мъжки костюми. И в бързината променям, защото ме чакат сигурно още 10 проекта, при което се оказа, че едни мъжки костюми, три различни цвята, сиво, бежево и синьо, аз съм ги пуснала в всичките да са сиви. Случват се грешки, всеки греши, нормално е, няма да се шашкате, няма да се стряскате. Въпросът е да се намери нормално решение и да не се изпада в паникатаки, в ревове, в страх и така нататък. В случая какво направихме? Няма как, нали, да предадем костюми за продажба, си, сив и бежов, и да ги продава всичките за един цвят. Съответно, напечатахме ни малки стикерчета, използвахме фона, буквално както имаме файла за печат, изрязахме от него полето, което ни трябва. И просто смених текста с друг текст. И като един малък роб, сама си оправя грешката, седях в печатницата и на всеки каталог слагах тези въпросни стикерчета заедно с една моя колежка, която се хвърли в жертва да помага. И просто налепихме върху сгрешените новите имена. И съответно това е почти недоловима разлика. И излиза много по-евтино и много по-бързо да се направи нещо такова, отколкото да се препечата цялото производство. Особено ако на клиента това нещо му трябва сега веднага за вчера, което е редовния номер. Всички ли ваши проекти минават през печатница и ако имате такива in-house печат, може ли да дадете съвети за тях? Ами обикновено, когато правим различни проекти, те са в много голям тираж и минават през различни печатници. Всяка печатница си е характерна, че това го прави най-добре. Както всеки готвач, примерно, се съсредоточава в италианска кухня, в азиатска кухня, нали, всеки може да сготви всичко, обаче друго си е да си в своята си област. Най-хубаво е да се, когато се пуска един файл за печат, да се питат различни печатници, нали, това за какъв срок, срещу каква цена ще го направите и съответно да се сравнят. Но трябва да се внимава все пак, ако се избира най-евтиния вариант, да не стане някой гаф. Но почти всички наши проекти минават през печатница. Имало е случаи, в които в, така да се каже, домашни условия сме правили, но примерно за лични събития,
за един рожден ден няколко плика, в които трябваше да се сложат картички. Няма какво да се губи излишно време и да се пращат в печатници. Може да си се настрои, да си се пусне през нормален принтер, просто трябва да човек, който прави файла, да знае какво прави, да си го направи точно и може и да се получи. Но препоръчително е всичко през печатница. Даже студентски проекти за университета, които не е било задължително да се печатат, винаги си ги пусках през дигитална печатница. Дигиталните печатници правят точно малки тиражи, нали, сравнително евтино излиза. И е, много лесно се впечатляват преподавателите. Ако ме слушат в момента, това не беше опит за подмазване, просто наистина си обичам печата и ми е някаква слабост. Но да, хубаво е, ако се има, ако има възможност човека да си пусне проби през печатница преди да тръгне голямо производство, но това пак е много специфично за какво става дума. Полезна информация, благодаря. Аз също благодаря, анонимен човек. Не знам кой си, но много мило, благодаря. Какъв е най-подходящия формат за баркодовете? Ами, баркодовете, най-важното е да са векторни. Просто трябва да сме сигурни, че черното, което ще отпечатаме, ще е 100% черно. Нали, дори да се получи композитно черно, нали, дори баркода да е направен от снимка, той може да се разчете, обаче когато има вероятност да не може да се разчете, е много по-добре да не поемаме излишни рискове. Та най-добре е да бъде векторен баркода. Може да бъде и EPS, може да бъде и от някакъв иллюстраторски файл, просто копиран и прехвърлен на друга програма. Може да бъде PDF, PDF също поддържа вектори, както предполагам знаете, щом толкова конкретно го задавате въпроса. Но нали в случая, ако клиента ни няма откъде да го извади този баркод, бърза, нали, ако го предаде в хубаво качество и нали, може да се преобразува да бъде в черно, може да се направи нали, от смиг в грейскейл тази картинка, нали, тя, ако е с хубаво качество, никой няма да хване разликата. Но просто препоръчителното е да е векторен. Може ли да има кола от различни видове хартия, например обемна и гланцирана? Това е много хубав въпрос, между другото. Даже е нещо, което забравих да спомена в презентацията. Благодаря. Може да има. Например, предполагам всички имате, сте виждали, сте чели книга, която по принцип е черно-бяла. Как има събрани в средата или някъде просто мушнати. Може и в началото, може и в края, но най-често в средата го правят. Няколко цветни страници. Тези цветни страници ще забележите те или 6-8, или 6-16, или 32. Това точно е цветната кола. Аз използвах и такъв пример за един студентски проект преди година-две, където използвах книгата на Фреди Меркюри за неговата биография. И там точно така бяха събрани снимките в средата. И се получава много ефектно, защото на практика плащаме, клиента плаща, ние не плащаме, ние като графичен дизайнер е логично да вземем пари в тази ситуация. Но нали, като пускаме за печат, би излезнал много по-евтина, ако имаме една дебела книга и по-голямата част, там, примерно 90-95% от нея, да е черно-бяла, а пък снимките, само те да са цветни на цветна кола, поставени в средата или на, може са на две места, може са на пет места, но това би излезнало много по-хубаво, по-бюджетно и снимките ще бъдат... Точно най-честото е обемна и гланцирана хартия. Обемна хартия е самата книга, а снимките са с гланцирана хартия, вътре мушнати. Това е най-точният пример, за който се сещам. Може да бъде използвано, но може... Има и по-интересни случаи в... Ето тази книга, лявата, която вижда на Ивелин Михайлов. Вътре в нея на отделни страници има добавени различни хартии. Ако ви е интересно, можете да я потърсите, защото освен нали, просто да четем суха теория, можем на практика да пипнем и да разгледаме хартиите. Има дори добавена вътре химизирана хартия, която ако се сеща, тя е тази син лист, розов лист, жълт лист и като пишем да се прехвърля на следващия. Има дори такава добавена вътре. Аз много се впечатлих, когато я четох. Първия път. Вторият път, нали, вече знаех какво ме очаква, но все пак. Има доста въпроси, това много ме радва, явно говоря интересни неща и не съм изкучна. За Пловдив не мога да дам пример за дигитални печатници.
Само тук в София, не знам горе-долу кои са, нали, дигиталните печатци, поне тези, с които ние работим. Много готини кулинарни сравнения. Благодаря. Да, с коли и храна мога много да сравнявам. Това са ми и моите си слабости. Лекцията беше супер интересна. Извинявай, Момо, но лекцията не е приключила. Ако може в сегашно време да говорим. Той има още. Да, благодаря. Но ако си тръгнал, няма проблеми. Надявам се да продължава да е интересна. Връщам се все пак на самата презентация, защото мога така да отговарям на въпроси и до утре. Така, спираме с въпросите за момента. Това е предишния слайд. Идва моята любима част. Дали е иронично казано или не, това вие го преценявате, нищо не съм казала. Но това е проверката на файл преди пускането му в печат. Това е страшната част. Допреди да влезе в печатницата файла, всичко е много спокойно, много лежерно и в момента, в който влезе в печат, докато се отпечата финалното изделие, има такъв малък период на стрес. Винаги има какво да се обърка. Но нещата, за които трябва да следим. Първото, основно и най-важно нещо е да проверим какъв е формата. Съответно, когато си задаваме файла в Illustrator, InDesign или Photoshop, ние трябва да си създадем в повечето ситуации, освен широк форматния печат, за който няма да говорим сега, че е много сложна и дълга тема, но при повечето файлове се задава реалния размер. Трябва да проверим дали размера, който сме задали, е размера, който сме експортнали в PDF-а и съответно дали на печатницата сме и написали, че искаме този размер. Да не се получи така, че клиента искал едно, ние сме направили друго, те са отпечатали трето. Малко развален телефон е играта тук. Сега ще ви покажа как се проверява формата на даден файл. Ще отворя тази примерна визитка, която гледахме преди малко. Така, влизаме вече в Acrobat, където е сериозната подготовка. Тук вече има толкова много тулчета, свързани с печата, че може цял ден да се сидят и да се разглеждат просто. Но къде стоят тези тулчета? Много е хубаво, че в момента не съм на моя личен компютър и ги няма извадени директно с всичките готови настройки и шорткъти, така че ще мога да ви покажа как, нали, от Acrobat да си ги извикате, да си ги отворите. Това се случва като отворите допълнителните настройки в тулбара. И ето тук в тези безкрайни теми, така да се каже, заглавия, някъде има Print Production, ето го. За най-лесно аз си го добавям отстрани, за да може винаги да го цъкам, да не го търся. И съответно, когато натиснем Print Production, ни излизат много настройки, в които настройки има скрити още много настройки, в които има още много настройки. Това не е за да ви плаша, просто да кажа, че Acrobat е една много по-сложна програма, отколкото ние си мислим. Вътре има всичко. Буквално. Да, говорихме за размерите. Размерите се проверяват най-лесно от Set Page Boxes. Само отново ще покажа. Print Production е ето това. Като го натиснем, излиза менюто. Set Page Boxes, когато го натиснем, ни се появява една, така да се каже, схема. Тук ще видите допълнителни рамки. Зелената рамка ни показва кое ни е на практика Trimbox. Ето тук можете да видите Trimbox. Това е полето, по което ще се изреже. И предполагам се вижда и при вас доста добре, но вижда се как ножа минава, точно по тази линия, както обясних преди малко, сега го има по-нагледно. И как ще се изреже точно в тази правоъгълна форма. Това оказва Trimbox-а. За да си проверим тази визитка колко е голяма, защото вероятно тя не е толкова голяма. Тя в момента е на 206%. Реално, в реален размер ще изглежда ето така. Но, нали, сега за целите на курса я пускам да се вижда по-хубаво. Влизаме в Set Page Boxes, като от units задаваме или милиметри, или сантиметри най-често. Защото печатните изделия се мерят в милиметри и сантиметри. Сега зависи какво мерим. Ако мерим визитка, която е и толкова голяма, ей, толкова е равна 90 на 50 см, ако някой се чуди. Тогава ще проверяваме в милиметри. Но ако примерно има някой голям банер, мегаборд, билборд, всякакви такива, няма да мерим в милиметри.
математиката ще е прекалено сложна. Но, в случая на визитката, задаваме го на милиметри. При което от това падащо меню избираме какво да ни показват тези милиметри. Като гледаме под самия файл, ето тези стойности, какво означават те. Съответно, ако зададем trimbox, ни излиза 90 на 50. Това, което е важно да се знае за печата, е, че винаги първо се отбелязва основата. Съответно, щом пише 90, 90 ще ни е хоризонта, а 50 вертикалата. Вероятно се чудите за какво е червената линия, която излиза над багерчето. Това реално е Artbox. Въпросният Artbox показва къде вътре има дизайн. Нали, къде вътре се съдържа информация. Съответно, щом стига до тук, значи всичко нагоре е просто бяло. Няма нищо. Така. Тримбокса ни е 90 на 50 см. Обаче, ако искаме да проверим, ето виждаме, че има нощчета, виждаме тук, че дизайна излиза извън нощчетата, значи имаме наживо. Обаче, колко е това наживо, нали? Как да разберем просто и така, като гледаме една визитка на един екран? Знаем, че печатниците искат наживото да е от 3 до 5 мм, като, нали, приемат 3 мм, но е препоръчително да се дава 5 за всеки случай, за общото спокойствие и мир между графичния дизайнер и предпечатаря. Блида се проверява на живото, раздувката се проверява като се избере Bleedbox. Когато изберем Bleedbox, отдолу ни излиза размера, който включва на живо. И можете да видите, това е синята рамка. Съответно, тук на живото ни е 100 на 60 мм. 100 на 60 е общо. Знаем, че оригиналният ни файл е 90 на 50. Следователно, имаме 10 добавени в хоризонта и 10 добавени в вертикала. Хоризонт, вертикал, да. Настрани и нагоре за най-лесно. По основата и дължината. Имаме добавени 10. Съответно, имаме добавени по 5 от всяка страна. Така се проверява размера. И съответно, ако нещо с размера не е наред, ако тримбокса искаме да си го променим, съвсем спокойно можем да зададем тук други стойности и директно виждаме наживо, малко игра на думи, но виждаме наживо как тази зелена кутийка се мести. Това показва къде ще бъде изрязан файла и може да си играем в Acrobat, като по-лесно според мен е това да се направи предварително в Illustrator или InDesign, но сега ако нещо се наложи, ако вече всичко е експортното и направено и примерно видим, че има някаква дребна разлика, ето както в случая го оставих на кръгло число, можем просто да си поиграем с тези стойности и да го напаснем да бъде точно. Това беше за размера на файла. Да, забравих къде ми е презентацията, няма страшно. Обясних за формата и за наживото. Ножавете и щанцата, за ножавете вече ви показах, те са тези линии, които просто минават и показват как се реже файла. Докато ако имаме щанца, то просто е един червен правоъгълник и може направо да ви покажа примерно как би изглеждала тази визитка, ако е направена. Ще използвам визитката, защото е най-лесно. Вече имам като готов файл, но то важи за всичко. Дали ще е визитка, дали ще е кутийка, дали ще е някое флагче, примерно, или някой етикет на вода. Файла, т.е. принципа е един и същ. В случая виждаме файла за визитките. На този компютър шрифта го няма, но това не е проблем. Как се прави реално щанцата? Взимаме си някой артборд да се съсредоточим върху него. Да не се разсейваме от другите неща. Само ще сменя гръмнатия шрифт. Затова е хубаво шрифтовете се обръщат в криви. Да не се случва това нещо. Просто слагам някакъв, който поддържа кирилица. Ето така е чудничко, просто за примера. Но в случая на този файл, като влезем в настройките на файла, на Document Setup, в файл се намират Document Setup или Alt Control EP или Alt Command EP, ако сте с Mac. Тук можем да видим в какви мерни единици ни е самия файл и дали има пуснато на живо.
В случая на живото, щом ще използваме штанца, не ни трябва зададено от файла. Когато задаваме на живо директно настройките на Illustrator и на InDesign, InDesign и Illustrator работят с артбордове, страници, нали, можете да ги наричате както искате, но точни правоъгълници и квадрати, т.е. само с правиъгли. Не можем да си направим артборда да ни е във формата на цветенце или на кръгче или на сърчице. Ако имаме такъв файл, съответно той се изрязва с штанца. Тук махам на живото, за да ви покажа как ще се случи това нещо. Така. Ще направя по-голям артборда. Просто извиках бързите клавиши за промяна на артборда Shift и O. И след това с Alt и Shift го движа пропорционално. Движа го, оголемявам го пропорционално. Така, сега това ни е артборда, бялото поле. И в него искаме да си вкараме дадения файл. Примерно тази визитка. Тази визитка, тук W и H ни показват широчината и височината. Започвам от начало. Знаем, че стандартно визитките се правят или 90 на 50, или 85 на 55. Задавам си тази визитка, това ще е финалния вариант. Вече нали, завършеното изрязано изделие, което всеки вероятно има по някоя визитка в портмонето. Тя е 90 на 50, като ние искаме да пуснем тази визитка да има на живо. Обаче как да стане това? Ако дърпаме отново с Shift и Alt пропорционално, ще използвам друг цвят, за да се види. Една секунда. Това прекрасно лилаво. Ако просто си оголемяваме файла, ще видите как разстоянието отгоре и разстоянието отстрани нямат нищо общо. То пропорционално, процентно, си увеличава съответно отгоре отдолу и отляво и отдясно. Как да си направим въпросната фигурка, която в случая е обикновен правоъгълник, но как да я направим да бъде отсякъде оголемена с 5 мм или с 3 мм? Или ако искаме, примерно, файла за макет на твърдата корица, поискаме да си оголемим с 15 мм, където ще ни е обличането. Как точно да се случи това? Ще използвам всъщност друга фигурка, която е малко по-специфична. Ето една такава сплескана звездичка. Че с визитката е прекалено лесно и не знам доколко ще се разбере, ако го обясня. Но, примерно, имаме тази звездичка. Ще направим една такава като Патрик звездичка. Ако тази звезда искаме да я напечатаме като стикер, като тези, които ви показах примерно на компютъра ми, то няма значение какъв стикер, но искаме да напечатаме тази звездичка. Искаме да я напечатаме точно този лилав цвят, защото много ни харесва, лилавото ни е любимия цвят. Как да го направим това? Тази фигурка в момента ни е в размерите, в които искаме да печатаме. Решили сме, че това са нашите размери и искаме да си ги отпечатаме. Нашите размери примерно ще са 50 на 50. Да е равна, за да се види след това какво ще се случи. Обаче на тази звездичка искаме да изложим на живо. Съответно, на живото, когато става въпрос, то в същия случай е раздувка, но раздувка и на живо горе-долу едно и също. По-професионалният термин е раздувка, да го знаете от мен. Ако питате някой предпечатар, раздувка. Всичко е раздувка. Тази звездичка искаме да изложим раздувка. Съответно, ножът ще пада тук по този контур и дизайна ни съответно трябва да бъде 3-5 мм извън него, за да не се обхване от това бялото или от цвета на листа, който сме избрали. Печатния лист. За да пуснем раздувката на тази звездичка, трябва да отидем в менюто Object на Illustrator, след това в Path и търсим Offset Path. Ще задържа малко така, ако някой иска да си запише. Ако имате въпроси свързани с всичко, което говоря, ги задавайте на момента, а след това ще ги прегледам всичките. За да пуснем раздувката, натискаме Offset Path. Съответно, то ни пита, нали, колко да бъде офсета, т.е. колко да бъде раздуването. И се вижда единия контур е на предишната ни формичка, а другия контур е на новата ни формичка. И в момента е на 3 мм, 3,5. Важно е тук да ви е включено превюто, защото иначе каквото и да пишете, то просто няма да излиза.
Като включим превюто, виждаме как се променят стойностите. В момента с стрелките нагоре и надолу ги сменям стойностите. Но казали сме, че най-хубаво е да има 5 мм на живо. Съответно му задаваме ОК. И вече тази звездичка я имаме раздута. Ако натиснете Ctrl Y или Command Y при Mac, можете да видите всичките елементи и фигури, които се съдържат във вашия файл. Това се нарича Outline Preview. Бързите клавиши са Ctrl Y, Command Y, а също може да се види и от менюто View, първото, като изберете. Да, виждаме с Command Y, Ctrl Y, че в момента имаме двете форми. Тази, която искаме да ни е финалния файл и докъде трябва да ни се простира дизайна. Съответно, как да разберат отпечатницата, че трябва точно тук да изрежат? За целта, хващаме този файл, тази фигурка, този обект и какво трябва да направим с него. Най-хубавото тук би било да си направим нов слой, който се пуска отдолу и да си правим всичко на новия слой. В момента аз предварително направих един нов слой, но може и да го изтрия, за да ви покажа как би станало. Създаваме си един нов слой от слоя, в който ни е крайната, финална форма. Просто си взимаме с Ctrl X или Command X или просто десен бутон и Cut, нали, или от Edit Cut. Взимаме си тази форма, която искаме да е финалното изделие. Това е важно да се каже. И след това си я поставяме отгоре. Единият вариант е с Ctrl F или Command F. Другия вариант е да отидем на Edit, Paste in Place. Не, Paste in Front. То е едно и също. Едното е да го сложи най-отпред, другото е да го сложи на място, но в случая имаме малко обекти, не ни засяга кое от двете. Слагаме си отгоре, при което трябва да обозначим, че тази звездичка, ето тук по тази линия, което са ни точките, точно по нея ще се реже. Ще изменя цвета, обаче за да се вижда малко по-хубаво, просто за удобството на всички. Ползвам някой по-блед цвят, някакво синьо, примерно. Ето това е формата, която искаме да изрежем. Как да покажем на човека в печатницата, че точно тук се реже? Отиваме в Swatches, което... Само трябва да го открия точно къде е тук. В Window намираме Swatches и ни излиза цветовата палитра. За да покажем на печатницата, че тук се реже, трябва да сложим този контур, който в случая го няма, но просто маркираната зона, трябва да бъде в пантон цвят. И то трябва да бъде в червен пантон цвят, защото, както го споменахме преди малко, още в началото на лекцията всъщност, по зеленият цвят се сгъва, а по червеният цвят се изрязва. Как реално да открием пантон цвят? Защото тези цветове тук са обикновени цветове. Пантон цветовете се изкарват от менюто Libraries. Като го натиснем, отиваме на Color Books и най-често се избира пантон плюс Solid Coated. Избираме Solid Coated, когато имаме хартия, която не е офсетна. Хартия, която има някакво покритие, която е Coated. Точно оттам идва името. Защото ако приложим един пантон, една и съща цифра, една и съща стойност на пантон, върху хартия, която е coated, която има покритие и върху нормална офсетна хартия, ще има голяма разлика в цвета. Затова пантон са измислили цветове, които са за coated хартия и за uncoated хартия. Тоест, ако кажете на пантон, този ярък цвят, аз го искам и на офсетната хартия, и на хартията с покритие, има стойности и за двете. Нали, няма да ви се наложи да избирате между едната или между другата хартия. Нали, сега фирмата ми с какви хартии да работи, трябва да го реша днес, защото трябва да си избера пантон цвят. Не, няма да го има това. Има всякакви пантон цветове, но най-често се използва Solid Coated. Да го знаете от мен. Съответно казахме, че трябва да имаме контур. Контура ще се изрязва. Ще се изрязва както формичката за бисквитки, даже е звездичка, страхотен пример. Случайно стана. Съответно, трябва да сменим цвета ни на запълване, да стане цвят на контура. Цъкваме го да ни излезе то отгоре, да се знае, че в момента каквото и да правим, то ще се прави за контура. И избираме някой червен цвят.
няма значение кой ще е червения цвят, просто да е червен. Избираме си го и ето го въпросния червен цвят. Той в момента е пантон цвят, пантон, който се казва Рубин Ред С, което ако имаме много довършителни дейности, защото всяка довършителна дейност се отбеляза с пантон, ако имаме много и всичките си с оригиналните имена, примерно в един файл, ако имаме Pantone Rubin Red C с Pantone Reflex Blue C с Pantone 1205C, ще е голямо главоболие и за нас да се ориентираме кое какво точно е и да го помним. Сега тук трябваше да сложа частичен лак на 1205, на Rubin Red трябваше да сложа преге. Това е излишна занимавка. Няма нужда да се помнят такива неща. Всичко вече е измислено и направено, просто трябва ние като дизайнери да го приложим на практика. Избираме въпросния контур, по който ще режем. В панела Swatches, в прозорчето Swatches, с една бяла рамчица ни се маркира този цвят, който в момента е избран. Премести това да не пречи. Както сигурно забелязвате, нормалните, обикновените цветове, те са просто цветове, просто квадратчета с някакъв цвят. Докато пантон цветовете имат едно маничко бяло триъгълниче с черна точка вътре. Това показва, че това е пантон цвят, за да не се объркват. Ето, ако натиснем, то директно си се маркира, показва си. Как да го прекръстим този пантон Рубин Ред С, че всъщност това ни е щанцата. Просто цъкваме два пъти и ни излизат неговите стойности. Избираме си цмик от Color Mode. Трябва да бъде спот цвят. И тук ни е името, което можем да си го редактираме както си искаме. Примерно, ако това ни е фирменият цвят, може специално да си го кръстим в иллюстраторския файл с името на фирмата, да се знае. Това е нашия цвят, ние сме си го кръстили, да не объркате нещо, печатайте го в пантон, не го режете, не го заливайте с частичен лак, просто това ни е фирмата. В случая можем просто да си го кръстим кът, или нали, може да си се кръщава и на български, но най-добре е да се кръщават с имената им на английски или поне изписани на латиница. И си... Добре, това вече го използвам, защото е стар файл. Добре, ще го кръстим кът с звездичка, примерно. И вече този цвят ни е кръстен. Като си сложим мишката си, излиза точно, нали, че това е формата за цвета, който изрязва формата на звездата. В случай, че имаме други пантони, ще знаем, този точно изрязва звездичката. Така. Така би изглеждал един файл. Съответно, това е много семпъл пример, много прост, но той е валиден за всичко. Дали ще е някаква кутийка, дали ще е стикер, дали ще е етикет. Всичко с по-различна форма. На този принцип се прави. Като важното, когато правим самата щанца и самото очертание, е да му включим Overprint Preview, т.е. Overprint и след това да проверим с Overprint Preview. След мъничко ще ви разкажа какво точно представлява това. Не искам да се отклонявам прекалено много. Но да се върнем. За ножовете и щанцата трябва да проверим. Щанцата има си я, нали, в червен пантоне, всичко е наред. Следващата точка, която трябва да следим, е за цветовете и оверпринта. Сега вече по-подробно ще разкажа за оверпринта. Цветовете. Трябва да, винаги файла ни да бъде изцяло в цмик цветове. Трябва да си проверим, като създаваме нов файл. То ни пита, color mode какъв да е? Цмик, щом ще запечат. Растерните снимки на каква резолюция да са? На най-високата. Винаги, 300 точки. Съответно, ако вече сме си във файла и се чудим, бе този файл смик ли е, RGB ли е, какъв е, можем просто да погледнем горе какво пише. Смик. И съответно, ако сме объркали нещо и искаме да го сменим, си отиваме в файл и в Document Color Mode и просто превключваме от едното към другото. Сега ще ви разкажа за оверпринта и довършителните, как реално се слагат те. Първо искам да ви покажа един пример, за да стане по-ясно. Какво е това оверпринт? Оверпринт, буквално преведено, е печатане отгоре, печатане върху нещо. Тоест в първия случай, който виждате с двата квадрата,
се печата зеления цвят точно по тази изрязана фигурка, която прилича на ъгълче или на дебела буква Л на английски. И другата се печата точно с формата на квадратче. Тоест едното е с неправилна форма и го следва, другото си е квадратче. Докато ако включим оверпринт на тези два цвята, на тези две фигури, или дори само на горната, ще видим как ще се напечата едното и след това върху него ще се напечата другото и съответно ще се получи смесване и наслагване на тези два цвята. За какво реално се ползва оверпринта? Оверпринта се използва точно за довършителните дейности. Точно за биговане, прегъване, не изгъване, за лака, за прегето, за всичките довършителни, които изборих по-рано. Сега ще ви покажа един пример. Ето, примерно, махам си звездичка. Всъщност може и с звездичката да ви го покажа. Просто после ще използвам и визитката. Ето я нашата звездичка. В момента знаем, че това си е в червен бантон и си викаме, е супер, много готино, то сега ще се напечата, ще се изреже, всичко ще е точно. Да, ама не, това е печат и естествено си има своите специфики. И ако искаме да проверим какво ще се случи реално с това, за да се напечата правилно файла, трябва този контур, който ще е рязането, да бъде в Overprint. Overprint-а се вади от менюто Window и от Attributes. Маркираме си обекта, който искаме да е в Overprint. След малко ще разберете какво говоря, ако в момента ви е объркано. Просто е малко по-сложна материята тук. Но избираме си контура, който, който искаме да бъде в Overprint. И го слагаме, включваме го по този начин. Съответно, натискаме Overprint строк и само то ни е активно, защото в случая, както виждаме, нямаме запълващ цвят. Имаме си само един контур. И го натискаме той да си е в Overprint. Той си е в Pantone, всичко му е точно. Съответно, когато влезем в менюто View и използваме Overprint Preview, ще видим как този контур потъмнява. Това показва, че всичко, нали, вече му е наред. Няма да има проблеми. Докато, мисля, че си бях запазила един грешен файл нарочно, но ще го покажа направо. Ще използвам примера с визитката като по-ясен и по-лесно разбираем просто. Това е прекрасната ни визитка. Искаме... Искаме, ей тук, върху логото ни, по-скоро да си представим, че това ни е логото. Да не е място за лого, да е точно логото. Логото ни е един симпровъгълник, в който пише лого. Много оригинално, много креативно, но върху този правъгълник, върху това лого, искаме да сложим частичен лак. UV лак, обемен лак, всякакъв лак, те са едни и същи. Искаме да изглежда по... Къде отиде примера с визитката? Ето по този начин. Да има добавен прозрачен лак, да блести, да изпъква просто сред другите визитки. Как да стане това? Хващаме си въпросния правоъгълник, копираме го, извинявайте, не правоъгълник, хващаме си логото, копираме го, това на практика ще ни е зоната, която искаме да залеем. Или, примерно, нека вземем логото и името на firma.bg, това е сайта. Копираме си тези два елемента и когато отидем във втория леер, втория слой, просто си ги поставяме отгоре, нали, с Paste in Front или Paste in Place. Добавяме ги. Обаче, те трябва да бъдат в Pantone. Обаче, в какъв Pantone да бъдат? Това е най-често срещания въпрос при всички. Нали, сега в какъв Pantone да го направя? И обикновено хората, когато чуят примерно файла 600 по печат злато и те слагат златен Pantone. Обаче това е много объркващо за хората, които работят в печатницата. Защото така е сложено нещо много близко. Те на практика имат истински златен Pantone като цвят. Дали човека иска от цвета, дали иска от топъл печат, може и той да не знае какво иска. Затова, когато имаме довършителни дейности,
слагаме някой много ярък и отровен цвят, който няма нищо общо с нашия дизайн. Примерно в момента, като имаме тъмносиньо лого, няма да сложим този тъмносин пантон, нали, защото лака е прозрачен и да е тъмносиничко с тъмносиничко. Просто не трябва да се прави, много може да се объркат нещата. Разглеждаме си тук цветовете, трябва да е нещо, което да го няма в дизайна, нали, да не слагаме също като фона, защото визуално ще са еднакви. Но, примерно, можем да си сложим такова ярко-зелено или ярко-розово, някакво такова. Харесваме си нещо, кое ни е симпатично, то никое няма да стои визуално добре, но нещо, което да се вижда просто добре на този фон, да изпъква. Ето, примерно, това розово. Това розово сега ще си го кръстим съответно по начина, който ви показах. Избираме си цмик и Pantone Pink C вече ще бъде 3D лак, нали, варниш. Може да си го кръсти просто 3D лак, ако ще си печатате в България, не е никакъв проблем. В момента е просто някакъв цвят добавен. И когато е пуснато, в момента е пуснато Overprint превюто ни. Най-лесно можете да се ориентирате по това дали е пуснато. Първо, когато пуснем Overprint Preview, изчезва ни сивия фон в Illustrator. Всичко става бяло. Всичко е, все едно става на печатен лист. Печатен лист, да. И отгоре пише Overprint Preview. Дали, ако някой не забележи огромното бяло поле, има един ситен бял надпис горе в ъгълчето, който би ви ориентирал. Но, да се върнем. Така би изглеждало, нали, нормално в Illustrator файла. Когато пуснем Overprint превюто, виждаме какво ще се напечата. Съответно, в случая, когато пуснем Overprint превюто, ще напечатаме това. Какво е това? В момента нищо. Трябва да си хванем цвета, който искаме да бъде, фигурата, която искаме да бъде с лак. Трябва да си хванем всичко, което искаме да бъде с лак всъщност, всичките фигури. И да им сложим, тук виждаме, нали, че са само fill, няма stroke, нали, няма контур. Слагаме им Overprint fill. И сега какво се случва? Когато си пуснем Overprint превюто, виждаме как отдолу прозира, че реално има лого и има друг цвят за сайта. А в Illustrator файла си изглежда така. Затова е важно да си проверяваме с Overprint нещата. Защото ако примерно, ако си взема тези два обекта и махна Overprint-а, когато един файл се запазва за печат, всичките цветове се сплескват. И на практика тази фигурка ще пробие всичко останало. Тоест, ако имаме някакъв дизайн и отгоре върху това имаме някакъв цвят просто плеснат отгоре, нали, логично е, че няма да се вижда това, което е отдолу. Нали, все едно да напечатаме две неща едно върху друго. Все едно, не, няма да прекалявам с тези примери. Но трябва винаги довършителните дейности да си ги пускаме в Overprint и да си проверяваме. Ето сега се, нали, хващаме си ги двете, пуснате Overprint-а, проверено е и свикаме сега тази визитка. Аз ако я пусна за печат, тя как ще изглежда? Включваме си Overprint превюто, на което шорткато, между другото, ако някой иска да знае, е Ctrl-Alt-Shift-Y или Command-Alt-Shift-Y и можем да проверим как би изглеждал файла. Това е единият начин за проверка. Има, естествено, в безкрайните настройки на Acrobat има и друг начин. Тук можете да видите, да кажем, същия файл. Вероятно е някое друго розово, но това няма значение. Виждате как от Print Production, отново, всичко, което правим е в Print Production, освен, нали, ако не разместваме някакви страници, примерно, или дребни други неща, но всичко свързано с печата ни е в Print Production. Съответно, от Print Production си отваряме Output Preview. Това е превю, което ни показва цветовете. Съответно, можете да видите циан, магента, жълто, черно. Всичките цветове цмик са си тук. И имаме един допълнителен цвят, просто в случая не е кръстен. Ако имаме само една довършителна дейност, не е никакъв проблем да си остане така. Защото печатницата знае, на тия визитки имам да правя лак. Съответно, нали, това няма какво друго да е. Много важно е, когато гледаме output превюто, да е включена тази кутийка, да симулира Overprint, т.е. ние да видим какво реално ще отпечатаме. Защото ако не е пуснато, нали, сега това дали е в Overprint, дали не е в Overprint, какво ще стане, какво ще направя, нали, малко е сложно. И ето какво се случва, ако няма Overprint в файла.
Просто като изключим, едно се изключва, едно не се изключва, нали, пълна каша. Докато можем тук да си изключим цвета, съответно, в момента виждаме файла без този пантон. Логото си стои, всичко е наред, сайта стои, нищо не е изчезнало, значи всичко е наред. Довършителните дейности и пантоните стоят под тази палитра Spot Plates. Съответно, ако имаме примерно 5, може директно да си изключим Spot Plates и да видим как би изглеждало даденото нещо. Направо ще ви покажа и как да проверим дали всичко е 100% черно от важната информация, като текстове, баркодове и така нататък. Няма значение какво точно гледаме. Ето в случая имаме длъжност, име, фамилия. Как да проверим дали нещо е 100% черно? Първия, най-лесният вариант е просто като си сложим мишката, отстрани в прозореца ни излиза навсякъде 0, нали, когато мишката е сложена, само на черното излиза 70. Това означава, че това е, че използвам само черен цвят с прозрачност 70%. Съответно, ако изключим черния цвят, изчезва. Остават ни другите. Така най-лесно можем да проверим. А това, за което споменахме преди малко и имаше един въпрос, нали, за наситеното черно, мога ли да си направя всичко да ми е на 100%? Циан, магента, жълто и черно. Това нещо се проверява, като отново един вариант е като се сложи мишката, най-долу излиза Total Area Coverage. Това показва колко процента е намастиляването в зоната, където ни е мишката. Съответно, тук имаме 70%, тук имаме 228%, които се състоят, нали, от 100% циан, 91 магента, 25 жълто, 12 черно. Общото намастиляване е 228. Как се проверява, ако сме прекалили с намастиляването? Нали, ако се отпечата, нали, почне да такова неприятен файл, да не може да изсъхне, да стане годен за употреба. Това нещо е от Total Area Coverage, но този път от долното меню. Когато си го пуснем, ни тук трябва да е на 318-320%, но излиза, нали, кое е прекалено намастилено. Да не се отплесвам прекалено в подробности. Да се върнем на проверката на файловете. Така. Тук казахме, че няма значение това дали ще е прегия, дали ще е лак, по един начин се отбелязват. Това, което е важно да се знае, е, че ако искаме, примерно, това да ни е прегия, а това да ни е частичен лак, трябва да си ги кръстим по различен начин. Тоест, не може с това розово едното ми да е прегия, едното ми да е частичен лак. Просто включваме друг цвят. Има достатъчен избор от пантон цветове, че ни стигнат за довършителните, които искаме. Нали? Няма страшно, няма проблеми. Цветове има, всички ще ги ползваме. Показах ви как се проверяват и текстове, и баркодове, дали са в 100% черно. И другото е качеството на използваните изображения. Много е важно изображенията ни да са в добро качество, когато печатаме, и доста по-добро от това, което виждаме на екран, защото екранът ни се състои от 72 точки за инч, пиксела, не точки, извинявайте, точките са при печат, пикселите са при екраните. Съответно, ние в 1 инч, в едно квадратче, там 2 см и 5 мм, имаме 72 точки. И на екрана ни всичко изглежда прекрасно, с хубаво качество, но когато се отпечатва даден файл, се гледат точките за инч. Съответно, тези точки при печат достигат, т.е. хубаво е да са 300. Съответно, си представете, това са просто малките детайлчета, които правят картинката да е с хубаво качество, както пикселите правят снимките. Нали, колкото повече пиксели, толкова по-добро качество е златното правило, така и при печата. Колкото повече dots per inch, толкова по-хубав е крайния резултат. Хубаво е винаги да се проверяват. Най-елементарният начин е просто от... Ако искате просто набързо да прегледате нещо, просто си го пускате на по-голям процент и го разглеждате. Има и друг начин, който тук вече става малко по-сложно. Отново в менюто Print Production, но този път се намира в Preflight. Preflight е едно безкрайно поле, едни безкрайни настройки на Acrobat, за които вероятно някой от вас дори не предозират, че ги има. Но тук има всякакви готови включени настройки. Като в първото меню можете да видите
има готови групи какво да се прави. Примерно направете всички страници и цмик. Нали, страхотно, много удобно. Тук има всякакви, примерно да се превърне цвета в черно-бяло, да се превърне, нали, в някакви специфични настройки. Може да има и обратното. Например, ако знаем, че имаме RGB снимки и искаме да ги приготвим да са в цмик, най-бързия вариант е от Convert Colors. Така му задаваме и му казваме, примерно, имам RGB снимки, хвани всички снимки. Хвани всички снимки, които са RGB. Хвани, ето тук, всякакво RGB. И ми го превърни, нали, в цмик, като цмика, който се използва тук, е Fogra 39. Това са настройките. Няма да навлизам в подробности за тях, че времето е доста напредна и е по-сложна материя. Но ето, задаваме му, нали, знаем, примерно, имаме каталог. И всичките ни снимки са RGB. Избираме. Хваща всички снимки, хваща всички RGB-та, да ги превърне в нашия цветови профил. И съответно цъкаме ОК и той ги превръща. Няма никакъв проблем. Или, примерно, ако знаем, нали, че имаме някакви текстове, които не са ОК, можем да си ги превърнем. Ако, примерно, това е добър съвет, ако, примерно, имаме текст, който знаем, че е в композитно черно, можем просто да му кажем, хвани който и да е текст, но това, нали, ако знаем, че всичките ни текстове трябва да са в черно. Нали, ако имаме текстове в лилаво и така нататък, не се прави това. Но му казваме, хвани текстовете, хвани всеки цмик, нали, какъвто и да е цмик текста, и го превърни в 100% черен, което в случая е .game 15% и то ще ги оправи. Отново натискаме ОК и всичко си става готово. Минахме за оверпринт, за качеството. Набързо ще ви разкажа и за някои пресетове. Те са много, всеки си има спецификите, но съм извадила тези, които може би най-често се използват. Нали? Някои хора си правят къстъм настройки, нали? Тук като се променят настройките при запазване на файла, но има и такива готови пресетове. Какво е High Quality Print пресета? Той е за висококачествен печат, но трябва да знаете, че не поддържа прозрачности. Тоест, ако имаме някакви PNG-та вътре, с прозрачен фон, малко на риск играем и трябва да много да се внимава. Също при него, всички растерни снимки, всички изображения, които са с голяма резолюция над 300 точки, се редуцират до 300. Тоест, едновременно при сета High Quality Print запазва хубавото качество на печата с 300 точки, но в същото време, ако примерно сме имали някоя снимка, която е на 6-700 или нещо голямо извънземно, нали, от фотоапарат изкарано, просто то се намалява до 300, като така се запазва и качеството, също и размера на файла се редуцира доста, което е полезно. Нали? Не искаме компютъра ни да е заринат с огромни PDF-и, които са с снимки, които са излишно големи. Следващото е Press Quality. Ето го тук. Press Quality. Той отново е стил за създаване на висококачествени PDF файлове. Той преобразува цветовете в цмик. Това е най-доброто нещо при него. Ако имаме RGB-та, когато се запазва, този стил прави всичко в цмик. И той поддържа прозрачност и отново намалява резолюцията до 300 точки. Това нещо трябваше да му сложа поне 6 червени удивителни сега, като се замисля. Smallest File Size. Това е... Ето тук се намира. Има го даже два пъти. Ако създавате файлове за печат, това никога не го натискайте. Никога. Защото, както сигурно се досещате от името, този пресет създава възможно най-малкия размер PDF. Най-малкия. Той буквално пресета е някакво, искаш да ти смачкам файла от всякъде, искаш да му наруша целостта от всякъде, нали, аз го мога, дай ми го. Този пресет се използва, когато примерно някой PDF искаме просто да го смалим, нали, да го запазим супер малък, да мине през някакъв имейл, през някое приложение, нали, просто някой за ориентир да погледне нещо. Той понижава значително резолюцията. Ако при другите пресетове запазваме резолюцията и качеството на снимките на 300 точки, това прави го на толкова точки, че направо дори не знам колко са, но са много малко. Буквално всички изображения излизат нащърбени, на пиксели, размазани. Не е подходящ за печат, това да се знае.
И той смачква всички цветове, т.е. преобразува ги в sRGB, което няма да навлизам в подробности, но е просто, нали, вид RGB пространство. Което е за екран, не за печат. Никога не ползвайте smallest file size. Моля ви. Никога. Това беше от мен презентацията. Много ви благодаря на всички, които се включихте. Надявам се поне малко да е било интересно и да ви е харесало. Като няма да си тръгвам още. Въпреки, че някои хора вече благодариха за лекцията, че е била прекрасна. Още съм тук. Благодаря ви за вниманието отново. И отново следва едно слайдче за въпроси. Ако имате някакви въпроси, които сега ви изникват, ги задавайте. Аз през това време ще разгледам какво до момента са писали хората. На първия няма да отговарям, не ме касае мен. Когато получим проект за печат, клиента трябва ли да има някаква комуникация с печатницата или ние като графични дизайнери трябва да влезем в ролята на посредници и да се заемем с това всичко, свързано с печата? Да бъде подготвено и да стигне до клиента. Ами, има два варианта, между другото. Ако клиента не разбира много-много, можете да му кажете, нали, че вие като графични дизайнери ще намерите най-добрата печатница за него, нали, ще пуснете запитвания до различни печатници, ще видите спрямо, нали, неговия файл, кое би било най-, нали, неговите изисквания, кое би било най-добре за него. Ще се постараете, нали, наистина до него да достигне нещото, което е с най-добро съотношение цена и качество. Все пак той да е доволен, да се върне при вас, вие да сте доволни, човека да не трябва да си дава всичките пари на печатницата, нали? Малко да остане и за графичния дизайнер. Но има различни случаи. Имах случаи с едни дисплеи за супермаркети, където клиентката каза, нали, аз не познавам печатниците, дори не знам къде да питам, какво да питам, нали, моля те, ти намери, разчитаме на теб, и аз просто намерих. Докато имах един клиент, който е от Варна, аз съм от София, и той просто каза, дали ще може да ми брандираш колата, нали, файл за брандиране на различни микробуси, и да ми изпратиш файл, аз вече тук във Варна ще си търся кой да ми го отпечата. И съответно, аз му дадох файла, нали, таксувах го и му взех пари само за направата на файла. Докато когато вие поемате цялата отговорност, трябва, нали, малко off topic, но трябва една идея да е по-висока цената, защото вие пишете на първа печатница, втора, трета, те отговарят. Почвате да обсъждате, нали, ако цената не е окей сега, какво да направим, откъм количество, качество, хартия, нали, всичко се обсъжда, това е много време, което се губи, нали, цялата комуникация с тях не трябва да са абсолютно равностойни. Страхотен семинар, изключително полезна информация. Благодаря ти, Никито, много мило. Благодарим за старата, добре, благодаря, много мило. Има въпрос все пак и който не е благодарност. Сега ще отговоря. Ако сме илюстрирали детска книжка в Photoshop, тъй като е растърна програма, също ли трябва да сме задали режима да е цмик? Ами това не е задължително, между другото. Единият вариант, той аз горе-долу го споменах, но може би само аз съм се разбрала какво имам предвид. Може да бъде и в RGB, няма проблеми. След това PDF-а ще си бъде просто в RGB. И може да се променят цветовете и от Acrobat, ако не се променят от Photoshop. Нали? Ако се забрави да се сложи цмиг в началото, не е фатално, не е проблем. Винаги има спасение преди да е стигнало до печатницата. Ако печатницата са готини, каквито са повечето, те ще кажат, нали, тук има RGB цвят, нали, моля те, оправи го, защото така не можем да продължим, или така ако продължим файлът ще е, нали, крайният продукт ще е малко грузноват. Но от Print Production отново в Acrobat, от Convert Colors, можем да си хванем всякакъв вид. Може и буквално да натиснем всичко. Всичко, хвани всичко и го направи просто в въпросната Fogra 39, която споменах. И му се задава, нали, кои страници, защото примерно ако имаме 500 страници книга, обаче само на една кола от тях, както говорихме, има цветни страници. Няма да мъчим компютъра и акробата да минава през всичките страници, а ще му зададем. Или само на тази, или да мине през тази до тази страница. Като една секунда. Ако на въпросните страници имаме добавен текст, е важно да отбележим да запази черното. За да не ни конвертира текста и да го направи, примерно, може да се случи,
не се случва често, но се случва от пълното ни 100% от черно, като се ръчкат всякакви настройки и накрая се оказва, че какво сме правили, какво не сме правили, от 100% черно текста ни просто е станал композитно черно. Затова му натискаме да си го запази черното, да не го пипа и нали, да си пипа само другите неща. Това е за детските книжки. Какво правим в случаите, че файлът ни за печата е станал прекалено голям? Много пъти са ми се карали като изпращам файлове. Това е честа грешка срещана при графичните дизайнери, между другото. Много е забавно. Аз така, когато се учих как да си запазвам PDF файловете и успях да си докарам портфолиото, тогава преди около 2-3 години, портфолиото ми беше 15 страници пълни с текст, информация, снимки, нали, с всичко и го бях докарала до 2 мегабайта. Нали, беше перфектно. И в същото време една колежка, не знам дали тя гледа в момента, но нейното портфолио беше точно 7-800 мегабайта. В него имаше текстури, имаше снимки с прекалено високо качество. Нали. Ако задаваме файл за екран, няма нужда всичко да е на 300 точки. Нали. Няма да се усети тази разлика при екраните. Но има си пенизи при запазването на файлове. Като набързичко само ще покажа в Illustrator, примерно, кои са те. Имаме си този прекрасен файл, наблъскан с всичко възможно. Ако искаме да си го запазим него, примерно, нали, натискам си Ctrl-Shift-S, което е Save As, нали, Command-Shift-S при маковете. Запазваме си го някъде. Някъде, на десктопа, естествено. И избираме си PDF-а, кое да запазва, нали? Съответно всичките артбордове или някой определен. В случая показва цифрите от 1 до 13, защото явно имаме 13 артборда. И сега ще ви покажа нещо за тях. Проверявам това кой артборд е. Артборд 13 е това. Нищо, че пише артборд 3, копи 6, нали? Първата цифра се гледа, тя е 13. Искам да си запазя този артборд точно, 13-ти. Нали, по него сме работили до сега, той ми е важен, другите не ми трябват. Другите са някакви други визитки. Запазвам си го на десктопа с нали, някакво друго име. Пример визитка, тя... Добре, все едно, визитка бял фон. Запазваме си този файл и излиза... Защо не излиза? Излиза по обикновено един прозорец. Добре, зарежда Illustrator-а. Страхотно. Това ми е любимото, когато искам да направя нещо набързо. И Illustrator казва, съжалявам, взимам си почивка точно сега, в най-важния ти момент. Нищо, ще го изчакаме. През това време ще погледна за другите въпроси. Полезна и приятно поднесена информация, благодаря. И аз ти благодаря, много мило. Ако имате още въпроси, ги задавайте. Illustrator се събуди, всичко е наред. Така, от тук са въпросните пресетове, за които говорих преди малко, стиловете. Няма да ги гледаме сега тях, но най-често срещаната грешка е да се запази ето това. Да се запазят editing способностите на PDF-ския файл. Ще го запазя сега с дефолт настройките. Повечето хора, нали, излизани прозорец, окей, запазвай всичко, се ми е тая, просто да се махне. И сега, нали, в случай имаме просто два правоъгълника и файлът е доста лек. Но то трябва да използвам някоя снимка, за да се хване хубаво разликата, но примерно, когато се запазва PDF-а, хубаво е да се махне тази отметка, ако искаме файла ни да е по-лек. Това много ще го лекоти, особено ако е файл пълен с текстури и с снимки. Също ето този прозорец се изпуска много често от дизайнерите. Това е смаляването на снимките. Примерно, ако аз си запазвам портфолиото и искам да ми е в RGB, нали, като начинаш дизайнер, аз искам да си имам едно красиво портфолио в PDF, повечето хора слагат някакви големи снимки от едни красиви мокъпи, правени в Photoshop, които няма смисъл да са толкова големи в едно портфолио. И съответно, това са настройки за цветни, за сиви, за монохромни изображения. Но важното е да си дадем Big Cubic Downsampling, да го направим, ако ще го запазваме за екран, нали, на 72. И му задаваме, нали,
кои да направя на 72 и примерно всички над 75 точки да ги направим на 72. Слагаме JPEG, защото говорим за снимките. И слагаме максимум качеството. Въпреки, че са на 72 точки, те ще излезнат с хубаво качество. И примерно, ако имаме 20 снимки в един PDF, това е много полезно и много ще смали размера на файла. Докато, примерно, ако имаме файл за печат, просто сменяме точките, нали, да запази файла и да смали всички изображения до 300 точки. И нали, всички над 300 да ги хване и да ги направи до 300. И когато комбинираме различни настройки, можете да ги разгледате и другите. Ето нещо друго, което пропуснах да спомена, също е важно. Това е как да си запазим, нали, крайния PDF, използвайки настройките на Illustrator. В случая, току-що запазих ето този пример и всичко, което видяхте, всичките тези елементи, пасери, скали и ножове, те бяха включени и се включват от тук. Като съответно в този документ нямаме bleed и затова като цъкнем bleed изписва нулички. Това е просто като странична информация да се знае. Но да, трябва да се внимава как се запазват файловете, как се запазва самия PDF. Като тези настройки ги има и в InDesign, една идея по-различни са, но масово си важат. Да видя само дали има други въпроси. Няма. Последно питане. Ще изчакам няколко секунди. Добре, мисля, че няма други въпроси. Ако все пак изникне нещо, когато и да е, няма да се притеснявате изобщо да ме търсите. На повечето приложения съм със спрени известия, така че няма проблем, чугувам се. Често си проверявам социалните мрежи, активна съм навсякъде. Няма проблем, където ви е удобно да ме търсите и да ми задавате въпроси. Винаги съм на линия и винаги ще помогна с каквото мога. Надявам се да мога все пак. Благодаря ви много за вниманието. Това беше лекцията от мен. Радвам се, че ви е харесала. Много благодаря. Благодаря ти, Мариана. Сега видях, нали, в последната секунда изникна още един коментар. Ами ако има евентуално някакъв курс или допълнителни семинари, ще има по-специфични, но тази точно беше насочена към по-начинаещи дизайнери, по-начинаещи предпочитари, нали, от начинаещи към средно ниво по-скоро. Но да, би било интересно да има следващи лекции.